21 глава. Бръсначът в стаята за гости беше тъп. Налягането на водата на душа се менеше и аз не можах да смеся добре горещата и студената вода. Избърсах се в малкия пешкир за гости. Глътнах корема си, обвих, доколкото успях малкия пешкир около бедрата си и тръгнах по коридора към нашата спалня. Стаята беше празна и дрехите ми не бяха проснати на леглото, както обикновено. Тършувах из чекмеджетата и гардеробите, докато открия дрехи, които смятах, че си подхождат. Облякох се набързо и тръгнах надолу по стълбите. Влязох в кухнята да закуся. Портокаловият ми сок не беше на масата, а безредно разхвърляните страници на вестника лежаха пред стола на Марч. Вдигнах ги и седнах. Вече обръщах на финансовата страница, когато едно съобщение привлече погледа ми към колонката за светски клюки. Госпожа Хортенс Елейн Скайлер, племенница на Матю Брейди, стоманодобивния магнат и известна фигура от вашингтонското общество, накрая изпълзя от черупката си след ужасната трагедия, която преживя миналата година. Може би си спомняте как за няколко седмици тя загуби трагично след боледуване от полиомиелит съпруга и двете си деца. Зърнахме я да обядва в колани с привлекателен солиден мъж. След проверката се оказа, че това е брат Ролан, изтъкнат съветник по връзките с обществеността, за когото се знае, че и помага в кампанията за борба с полиомиелита. Ако оживеното и усмихнато лице на Елейн означава нещо, можем да сме сигурни, че работата не е единственото, което ги свързва. Вестникът бе прегънат точно на това съобщение, тъй че със сигурност да го забележа. Ядосах се. Би трябвало да захвърля вестника в буклука, днес денят не бе добър за мен. Обърнах на финансовата страница. Там се мъдреше малко заглавие. Кристофър Проктър бе назначен за специален съветник за връзките с обществеността на Матю Брейди в Consolidated Steel. Хвърлих вестника на пода. Къде беше портокаловият ми сок? Марч. Извиках. Кухненската врата се отвори. Оттам надзърна тъмното лице на Сали. Не съм чула, че сте слязъл, господин Ролан. Къде е госпожа Ролан? Попитах аз. Излезе, отвърна Сали. Ще ви донеса сока. Тя изчезна в кухнята. Докато чаках сока, дойде Джини. На лицето й имаше палава усмивка. Ако бързаш, татко, ще ти позволя да ме закараш до училище. Цялото ми търпение се изчерпи. Защо не се качиш на автобуса като другите деца? Сопнах и се аз. Да не би да си нещо повече от тях. Усмивката изчезна от лицето й. Тя ме погледна за миг, на лицето й се изписа обида. Имаше нещо в изражението й, което ми напомни времето, когато беше бебе. Без да каже дума, тя се завъртя и излезе от кухнята. След секунда вече бях скочил на крака и тръгнах след нея. Чух входната врата да се затръшва. Отидох и я отворих. Тя бързаше по алеята. Джини. Извиках след нея. Тя не се обърна, усили крачка и изчезна зад голямата ограда от жив плет около моравата. Затворих вратата и бавно се върнах в кухнята. Портокаловият ми сок бе вече на масата. Разсеяно го взех и отпих от него. Тази сутрин вкусът му не бе толкова приятен. Тази сутрин нищо не беше наред. Сали влезе, от златисто-жълтите яйца се вдигаше пара, маслото се топеше върху препечената филия, а беконът бе кафеникав и хрупкав. Тя остави всичко пред мен и наля кафе в чашата ми. Загледах се в чинията. Спомних си какво обичах да казвам, яйцата за закуска правят всеки ден да прилича на неделя. Все пак какво се бе случило с мен? Отместих стола си от масата и станах. Сали ме гледаше озадачена. Не се ли чувствате добре, господин Ролан? В тона й се усещаше загриженост. Загледах се в нея, преди да й отговоря. Къщата изглеждаше странно студена и празна. Сякаш цялата любов си бе отишла от нея. Не съм гладен, казах и излязох от кухнята. Преди обед времето се влачеше. В кабинета бе тихо, за цялата сутрин имах не повече от 4 телефонни разговора. Беше станало почти време за обед, когато позвани Елейн. Гласът ти бе дрезгав. По гласа не изглеждаш добре. Спа ли си тази нощ? Спах, отвърнах. Не исках да затвори. А ти? Бях изтощена, каза ми. Видя ли съобщението във вестника тази сутрин? Видях го. Жена ти видя ли го? Предполагам. Изсмях се рязко. Не съм я виждал тази сутрин. Чичо Мат също го е видял. Обади ми се. Беше много ядосен. Каза ми да не се срещам с теб и че ти си само един авантюрист.
Това предизвика интереса ми. А ти какво му каза? Че ще се срещам, с когото си поискам, бързо отвърна тя. Какво мислиш, че бих могла да му отговоря? Не обърнах внимание на предизвикателството в гласа й. Хрумна ми нещо. Казваш, че беше кисел, а? Да. Никога не съм го чувала толкова ядосен. Добре, засмях се. Ще му дам възможност да се ядоса още повече. Когато разбере, че сме в любовна връзка. Тонът ти стана умолителен. Брат, моля те. Казах ти, че всичко свърши. Не мога да живея така. Това ще е за предвестниците. Ще ми се чичоти да се вбеси до там, че да започне да действа. Може и да допусне грешка. Чух как си поедах. Не мога да направя това, отказа тя, винаги е бил толкова добър с мен. Добре, придадох на гласа си приглушен и дрезгав тон. Брат, моля те, опитай се да ме разбереш. Аз я прекъснах. Единственото, което знам, е, че и ти ме изоставяш. Този път придадох фалшиво разбиране в гласа си. Всичко е наред, мила. Не те обвинявам. Почти усещах как се колебае. Мълчах. След секунда тя заговори. Добре, брат. Какво искаш да направя? Не допуснах чувството на триумф да проличи в гласа ми и започнах да й обяснявам. Извади най-хубавата си рокля. Днес след обед ще дадеш коктейл за представители на печата, за да ги информираш за благотворителната си кампания. Тя бе изумена. И това ли? Но това е толкова евтино. Да се възползваш от това ужасно. Не я оставих да довърши. То няма да попречи на благотворителността ти и ще ми помогне. Ще ти се обадя, щом уредя всичко. Затворих слушалката и почаках малко, за да я вдигна след миг отново. Госпожа Скайлер дава коктейл в Сторг днес след обед в 5 часа за представители на печата във връзка с кампанията си за борба с полиомиелита, съобщих на Мики. Погрижи се всичко да е наред. Искам да доведат всеки един добър журналист в града заедно с фотографа му. Готвех се да затворя, когато промених решението си. Нека и нашият фотограф отрази коктейла. И действай бързо. Искам сутрешните вестници и информационните агенции да не пропуснат събитието. Добре, шефе. Гласът на Мики изпращя в слушалката. Чух позвъняване по телефона. После тя се обади отново. Пол се обажда. Натиснах копчето за телефона. Пол, намери ли онзи глупак? Да, отвърна той. Млад човек на име Ливай. Познаваш ли го? Попитах. Не, отговори Пол. Напуснал е и е започнал частна практика в Уопингър Фолс, щат Ню Йорк. Уопингър Фолс. Изненадах се. Нещо ме усъмни. Не е ли странно? Обикновено когато тези момченца бяха опитали вкуса на хубавия живот, не се връщаха на село. Като правило заемаха някое топло местенце в големите компании. Не успях да открия някой, който да знае нещо повече за него, продължи Пол. На времето са го смятали за едно от най-перспективните момчета в факултета. Почетен студент на юридическия факултет на Харвардския университет и тъй нататък. Специализирал антитръстово законодателство. Това е бил първият му голям случай. Защо не е довел делото до край? Поинтересувах се. Не знам. Вероятно такава е била политиката на министерството. Как е първото му име? Робърт М. Ливай. Пол бе изненаден. Да не би да предприемеш нещо. Плюя срещу вятъра и се надявам той да обърне посоката си към лицето на Мат Брейди. Затворих и пак натиснах копчето. Мики се обади. Погледнах часовника на бюрото си. 1:15. Намери къде е Уопингър Фолс, щат Ню Йорк, и как се стига до там. Обади се в гаража и им кажи да подготвят колата ми. После позвани вкъщи и помоли Мардж да ми изпрати тъмносиния костюм и пълен комплект за преобличане в кабинета. Кажи, че ще й обясня по-късно. Излапах един сандвич, преди да взема колата. Не знам дали беше от вълнение или от сандвича, но стомахът ми се върза на флионга. Каквато и да беше причината обаче, беше по-добре от чувството, че затъвам, което ме бе обхванало през последните няколко дни. 22 глава. Стигнах в Уопингър Фолс в 2:30. Градът не беше много голям, в 2:31 минути едва не излязох от него, без да забележа, но имах късмет. Натиснах спирачките и спрях пред няколко магазина един до друг. Слязох от колата и огледах улицата. Видях няколко двоетажни сгради на данъчната администрация. Прегледах указателите на служителите във всяка от тях.
Никъде не срещнах името на Робърт Ливай. Върнах се на улицата и почесах глава. Това беше последното място на света, където можеше да се засели и да практикува обещаващ млад корпоративен адвокат. Видях едно ченге да се разхожда по улицата. Запътих се към него. Офицер, бихте ли ми помогнали? Търси един човек. Отдавна бях открил, че жителите на щат Нью-Йорк бяха по-мълчаливи дори от жителите на щат Нью-Ингланд. Това ченге нямаше никакво намерение да ме опровергава. Кюна фуражката си назад и ме огледа бавно от главата до петите. После заговори или по-скоро изсумтя. Хе-ме. Търси един адвокат, Робърт Ливай. Около минута, докато премисляше, той не продума нищо. Тук няма адвокат с такова име. Трябва да има. От Вашингтон ми казаха, че е тук. Идвам от Нью-Йорк, за да се срещна с него. Имате предвид града? Да, отговорих. Град Нью-Йорк. Хе-ме. Приятен ден за шофиране. Той запрехвърля късче тютюн из устата си и се изплю внимателно в канавката. За какво търсите този човек? Поинтересува се той. Имах чувството, че знае къде е Ливай, затова му изтъкнах най-внушаващата доверие причина, която ми хрумна. Имам работа за него. Много подходяща. Изгледа ме хитро. Да не би да има недостиг на адвокати в града. Не, отговорих аз, но Ливай има репутацията на един от най-способните млади хора в своя бранш. Той погледна към колата ми надолу по улицата и отново се обърна към мен. Адвокат с това име няма, но има един Боб Ливай. Той беше летец по време на войната. Аз свали 11 японски самолета. Чувал съм, че след войната известно време е бил във Вашингтон. Може ли да е той? Това ми бе достатъчно. Да, отвърнах бързо, той е. Запалих цигара. Този Ливай сигурно е страхотен тип. Колкото повече чувах за него, толкова по-малко вярвах, че е възможно да се засели тук. Къде мога да го намеря? Ченгето вдигна рука и посочи към улицата. Виждате ли е онзи ъгъл? Кимнах и той продължи. Там ще завиете и ще вървите до края на пътя. Ще видите надпис Crystal Kennels. Там ще го намерите. Благодарих му и се върнах в колата. Завих края ъгъла, който той ми посочи. Тръгнах по един черен път. Изминах около миля и половина. Накрая, когато започвах да мисля, че съм станал жертва на шега, бризът довя до ушите ми звук на лаещи кучета и след завоя пътят свърши. Имаше бял надпис Crystal Kennels. Под него беше написано Fox Terrier, Уелски териери. Предлагаме малки кученца. Собственост на господин и госпожа Боб Ливай. Слязох от колата и отидох до малката бяла къщичка, разположена в страни от пътя. Зад къщата видях телената ограда на кучешките колипки и чух щастливото джавкане на кученцата. Пред къщата бе паркирано комби Ford. Моделът бе от 49-та година. Натиснах звънеца. Звънеше не само из цялата къща, но и при кучешките колипки. Като че ли това бе сигнал всички кучета едновременно да залаят. През глъчката различих мъжки глас. Елате отзад, извика той. Слязох по стълбите и заобиколих къщата, като се насочих към кучешките колипки. Пътеката бе добре поддържана, тревата бе неотдавна подстригана, лехите с цветята, добре очертани, а земята, скоро прекопана. Насам, извика гласът. Надзърнах през телената ограда. Един мъж седеше на земята и се занимаваше с малко кученце, което една жена държеше. Ще дойда при вас след минута, обеща той с приятен глас, без да ме погледне. Жената ми се усмихна безмълвно. Облегнах се на оградата и започнах да ги наблюдавам. Мъжът почистваше ушичките на кученцето с навит на дълга пръчица памук. Очите му бяха присвити съсредоточено. След минута той изсумтя и се изправи. Жената остави кученцето и то щастливо заподскача към другите малки кученца, с които си играеше. Имаше боболечка в ухото, обясни мъжът и ме погледна. Трябва да ги поддържам чисти, иначе Бог знае какво може да се случи. Усмихнах му се. И в главите на хората има бръмбари, но те няма как да бъдат изчистени. Но устата им безспорно имат нужда от почистване. Мимолетен проблясък на предпазливост премина през погледа на мъжа. Той хвърли кос поглед към жената. Тя мълчеше. Погледнах я. Едва сега забелязах, че в чертите има нещо азиатско. Какво мога да направя за вас, сър? Попита той. Забелязах, че гласът му стана глух и безизразен. Кученце ли търсите? Поклатих глава. Не. Търси Робърт Ливай.
Бил е адвокат в Министерството на правосъдието във Вашингтон. Вие сте единственият с това име тук. Вие ли сте? Отново си размениха погледи. Жената заговори. По-добре да вляза вътре. Имам работа. Отстъпих и я пропуснах през портата. Загледах се след нея, докато вървеше по пътеката. Дори и в походката и азиатското си личеше, малки, премерени стъпки. Обърнах се към мъжа и зачаках да каже нещо. Очите му я проследиха, докато влезе в къщата. В тях се четеше болка и това ме очуди. После той се обърна към мен, пред очите му сякаш падна пелена, която не му позволяваше да издаде чувствата си. Защо ми задавате този въпрос, господине? Не знаех какво измъчва този тип, но не исках да удължавам изтезанието му. Нещо у него ми харесваше. Нуждая се от информация и съвет, казах му. Той погледна към колата ми и после отново към мен. Страхувам се, че не мога да ви помогна кой знае колко. Не се интересувам от закона, а само от някои факти. Той ме погледна озадачен. Става дума за един случай, по който сте работили за правителството. Consolidated Steel. Било е свързано с нарушение на антитръстовото законодателство. Запалих цигара и го наблюдавах внимателно. Разбрах, че вие сте извършили проучванията и сте подготвили документите. Подозрението се върна в очите му. Какво общо имате вие с това? Попита той. Всъщност нищо. Просто може да се окаже важно за нещо, по което работя сега, затова реших да дойда и да се срещна с вас. Адвокат ли сте? Попита ме той. Поклатих глава. Нещо ми подсказваше, че е по-добре да внимавам с този тип, защото в противен случай щеше да млъкне. Аз съм съветник за връзките с обществеността. Извадих визитна картичка и му я подадох. Той я разгледа внимателно, после ми я върна. Защо се интересувате от този случай, господин Ролан? Започнах отдалече. В продължение на 8 години градих бизнеса, за който прочетохте във визитната ми картичка. 8 години от живота ми, за да направя всичко това. Дръпнах от фаса, без да откъсвам очи от лицето му. На него вече личеше интерес. Продължих. Един ден ми предложиха голяма сделка за рекламиране на цял промишлен отрасъл. Направих си разработката и я продадох. Знаех, че парите са в джоба ми. Тогава един тип ме извика в кабинета си и ми предложи работа. 60 000 на година. Големи пари. Можех да купя всичко, което поискам на този свят. Имаше само една пречка. Спрях, за да видя дали ме слушаше. Слушаше ме и още как. И каква бе тя? Попита ме той. Пак дръпнах от фаса и заговорих бавно. Всичко, което се искаше от мен, бе да измамя останалите участници в сделката. Да изоставя всички хора, които работят за мен и направиха този удар възможен, да предам всичките си приятели. Загасих цигарата си с крак. Казах на този човек единственото, което можех да кажа. Че не искам тази работа. Това беше преди няколко дни. Днес вече съм разорен и почти унищожен. Изгубих 80% от бизнеса си само защото ме обяви за неблагонадежден. Дойдох тук с предчувствието на удавник, хванал се за сламката. Докато стоях и разговарях с вас, у мен се породи чувството, че онова, което се случва сега с мен, някога се е случило с вас. И същият човек го е причинил. Искате ли да узнаете името му? Очите му блуждаеха, когато отговори. Не е необходимо да ми го казвате. Вече знам името му. Пое си дълбоко дъх. Гласът му бе пълен с омраза, каквато никое човешко същество не можеше да изрази. Мат Брейди. Дайте на този човек 64 сребърника, рекох тихо. Къде ще ги похарчите? Очите му престанаха да блуждаят и се спряха върху моите. Тук, на слънце, е много горещо, господин Ролан. Защо не влезете вкъщи да поговорим? Жена ми прави чудесно кафе, покани ме той. 23-та. Кафето на жена му беше точно такова, каквото беше обещал, че ще бъде. Горещо, черно и силно, но бистро, без утайка, като повечето силни кафета. Седяхме в кухнята, хладният бриз повяваше през прозорците, а ние разговаряхме. Жена му бе евразийка. Полугерманка, полуяпонка. Той се бе запознал с нея в Токио, където бил с окупационните войски. Тя бе надарена с особена красота. Бадемови по форма и сини на цвят очи, гъста черна коса, която падаше на вълни край високите изкули към изящната шия. Слушаха внимателно, докато им разказвах историята на отношенията си с Мат Брейди.
После си размениха озадачени погледи. Лицето на Ливай бе безизразно, когато заговори. И как точно си представяте, че можем да ви помогнем, господин Ролан? Разтворих ръце безпомощно. Не знам, признах си. Стрелям на посоки с надеждата, че ще открие нещо. За момент той се загледа в мен безмълвно, после погледът му се сведе към кафето пред него. Трябва да ви разочаровам, господин Ролан, тихо рече той. Ала не се сещам за нищо, което може да ви бъде от полза. Имах чувството, че той не казва истината. Прояви подчертан интерес, когато споменах името на Брейди. В гласа му имаше твърде много омраза, но и се страхуваше от нещо. Не знам от какво точно, но бях сигурен, че се страхуваше. После изведнъж ме осени една неочаквана мисъл. Всичко започна да идва на мястото си. Брейди знаеше нещо за него, с което го държеше в ръцете си. На определен етап от разследванията около Consolidated Steel той се бе добрал до нещо, което би могло да навреди на Брейди. Представих си на какво бе способен Брейди в подобен случай. Щеше да намери слабото място на човека и щеше да го натиска, докато той се огъне. Правеше го с мен, сигурно го е направил и с Ливай. Каква друга причина би имал човек като него изведнъж да изостави обещаващата си кариера и да започне да се занимава с нещо толкова под неговите способности и квалификация? Трябва да има нещо, настоях аз. Вие сте работил по случая Consolidated Steel. Казаха ми, че по този въпрос знаете повече от всеки друг, като изключим Мат Брейди. Отново двамата с жена му си размениха озадачени погледи. Страхувам се, че не знам нищо, което може да ви помогне, продължи да отрича той упорито. Когато се изправих, почувствах безпомощността си. Навсякъде удрях на камък. Очевидно бях съсипан, а отказвах да го призная. Устата ми се сви в горчива усмивка. И вас ви държи с нещо, рекох аз. Ливай не отговори, само ме погледна с непроницаем поглед. Спрях се на прага и отново го погледнах. Имате ли нужда от партньор тук? Попитах иронично. Или Мат Брейди ще достави и кучетата, когато реши да ме хвърли на тях. От очите му сякаш изхвъркнаха искри. Идеята за кучетата е моя, избухна той. Те са по-добри от хората. Те не знаят какво е предателство. Излязох, тръгнах по дългата добре поддържана пътека към колата си и потеглих към града. Бях на половината път, когато чух клаксон зад себе си. Погледнах в огледалото. Беше жената на Ливай с комбито, което видях паркирано на алеята. Изтеглих се вдясно, за да може да мине. Тя ме задмина, като вдигна облак прах и спря близо до завоя пред мен. Паркира колата в страни от пътя, застана до нея и ми махна с ръка. Спрях колата си до нейната. Господин Ролан, обърна се тя към мен с странния си акцент. Трябва да поговоря с вас. Отворих вратата от нейната страна. Да, госпожо Ливай. Тя се качи при мен и нервно запали цигара. Съпругът ми иска да ви помогне, но се страхува, бързо заговори тя. Той се страхува да не сте човек на Брейди. Изсмях се кратко. Не се смейте, господин Ролан. Не е никак забавно. Смехът заглъхна в гърлото ми. Наистина не беше смешно. Само един глупак може да се смее на погребение. Още повече ако погребението е негово. Съжалявам, госпожо Ливай, извиних се. Нямах това предвид. Тя ме погледна с крайчеца на очите си. Има много неща, които съпругът ми би ви казал, но не смее. Защо? Попитах я. Какво може да му причини Мат Брейди сега? Боб не е загрижен за себе си, отговори тя. Той се страхува за мен. Не можех да разбера. Какво общо би могъл да има с нея Мат Брейди? Трябваше да ми обясни. Мога ли да разговарям с вас? Попита ме тя, в гласа й звучеше молба. В думите й долових дълбок подтекст. Те ми казваха много неща наведнъж. Приятели сте ми. Мога ли да ви вярвам? Няма ли да ни навредите? Мислех за всички тези неща, преди да й отговоря. Човек може да познава някого цял живот и никога да не разбере какво представлява всъщност. Реших да бъда предпазлив. После се случва нещо и ти разбираш, че всички хора, които познаваш, са нищо, а някой, когато никога не си виждал преди, ти подава ръка за помощ. Ето в това положение съм аз сега. Никой от моите познати не е в състояние да ми помогне. Тя дръпна от цигарата си, странните и сини очи гледаха надолу по пътя през предното стъкло. След малко започна тихо да говори.
Когато за пръв път срещнах Боб Ливай, той беше весел, жизнерадостен млад човек, винаги с усмивка на лицето и с поглед в бъдещето. Имаше големи надежди и амбиции. Цигарата догаряше в пръстите и тя я загаси в пепелника на вратата. В гласа й се усещаше нотка на тъга. Минаха много години, откакто го видях за последен път да се усмихва. Амбиции вече няма, аз толкова отдавна се притеснявам, колкото и той. Странните й очи погледнаха моите. В моята страна имаме поговорка, няма тъга, която да не е родена от любов. Заради нашата любов, заради мен, съпругът ми трябва да живее в изгнание. Тя взе нова цигара. Аз направих същото и подадох огънче. Мълчах. Тя ме гледаше, докато си палех цигарата. Ето защо той не смее да проговори. Не ме интересува дори ако си помислите, че е страхливец. Не си мисля подобни неща. Защо обаче не иска да говори? Мат Брейди е ужасен човек, започна да ми обяснява тя бавно. Разбра, че Боб ме е довел нелегално в тази страна. Детективите му не можаха да открият нищо за Боб, но откриха за мен. Единственото, което Боб искаше, бе да сме заедно, затова купихме виза за Шанхай и фалшиви документи и така се озовах тук. Бяхме щастливи заедно, докато детективите на Мат Брейди не казаха на Боб, че знаят какво се е случило и че ако Боб не се откаже от случая, той ще уведоми властите. Боб направи единственото, което можеше. Напусна работа. За него това бе по-добър вариант, отколкото аз да се върна в Япония. Спомних си какво ми бе казал Пол за случая Consolidated Steel. Беше уреден с споразумение за съгласие, след като Ливай бе напуснал министерството. Без него случаят отиваше в забвение. Мат Брейди трябва да е бил наистина горд от себе си. Не знаех какво да кажа. Тези нещастни хора бяха преживели достатъчно. Нямаше смисъл да им стоварвам и собствените си неприятности. Мълчах, оставих дима, изпуснат от ноздрите ми, бавно да се стеле. Гласът ти привлече отново вниманието ми. Съпругът ми не е щастлив, господин Ролан. Погледнах я озадачен. Виждам как всеки ден умира по-малко, продължи тя. Той е мъж, който работи като малко момче. Разбирах какво има предвид, но не знаех защо ми го казва. С какво мога да ви помогна, госпожо Ливай? Попитах безпомощно. Вече съм на края на силите си. Боб знае повече за Мат Брейди, за бизнеса му и лично за него, от всеки друг на света. Тя наблюдаваше лицето ми. Ако му дадете работа, той ще ви помогне. Мога да му дам работа веднага, казах и. Но не мога да го заставя да я приеме. Току-що ми обяснихте защо. Тя погледна цигарата си. Той не знае, че тръгнах след вас. Излъгах го, че отивам на пазар. Ще се върна и ще му кажа, че сме разговаряли и съм ви казала истината. Тогава той ще дойде при вас. Мислите ли? Попитах и слаба надежда за мъждука отново в мен. Тя излезе от колата и застана на пътя, вятърът развяваше косите край лицето й. Ще го накарам да дойде, господин Ролан, обеща тя спокойно. Без значение какво ще ни струва. Не е приятно да си инструментът, с който умъртвяват съпруга ти. Гледах след нея, докато се качи в комбито и направи обратен завой. Когато мина край мен, за да се върне, видях, че на колата бе нарисуван надпис Crystal Kennels. Помаха ми с ръка, но на лицето й нямаше усмивка. Само напрегната съсредоточеност. Погледнах в огледалото за обратно виждане. Комбито почти се бе скрило зад облак прах, после изчезна зад завоя и повече не се видя. Погледнах часовника на таблото. Беше почти 4. Завъртях ключа и натиснах стартера. Мощният двигател леко избръмча и запали. Включих на скорост и потеглих. Трябваше да побързам, ако исках да бъда на коктейла на Елейн в 5 часа. 24 глава. Кажи нещо хубаво за някого и никой няма да те чуе. Наречи го посредствен, оплюй го, съобщи нещо скандално за него и целият град ще подеме мълвата. Само за 3 дни с Елейн станахме любима тема на всяка светска рубрика във вестниците от единия до другия край на страната. Снимките ни гледаха от всеки жълт вестник, който имаше място да ги отпечата. За 4 дни се превърнахме в най-голямата и най-нашумяла любовна авантюра в града. Доколкото познавах тукашните нрави, можеха да ни включат и в справочника за забележителностите на Нью-Йорк. Виждаха ни на най-новите постановки, в най-добрите ресторанти. Главите се обръщаха след нас, когато минавахме, ченета се отпускаха, хората шепнеха, кикотът им ни следваше. Тя обаче беше страхотна.
Гледаше право пред себе си с високо вдигната глава. Дори и да чуваше какво се говори, с нищо не го показваше. Дори да се обиждаше, нито веднъж не го усетих. Колкото повече я гледах, толкова повече я харесвах. Опитах се да обясня на Марч какво правя, но след последната ни разправия тя не искаше да ме чуе. Дори Джини ме гледаше накриво. И двете се държаха така, сякаш съм умрял. Дори баща ми не ми повярва. Вестниците свършиха прекалено добра работа. Стигнаха до всеки, с изключение на този, за когото бяха предназначени. Всяка сутрин ми задавах един и същ въпрос. Макбрейди, обади ли ти се? И всяка сутрин отговорът бе. Не. В сряда сутринта обаче, когато и позваних, разбрах, че първият пробив е направен. Обади ми се Лейленора. Коя е тя? В гласа й прозвуча изненада. Жената на Чичо Матио. Не знаех, че е женен. Никога не съм чувал за нея. Няма как да си чувал, обясни тя. Лейленора е в инвалидна количка почти от 40 години. Много рядко излиза от къщи. Какво и се е случило? Попитах аз. Краката и бедрата й са били смазани в автомобилна катастрофа една година след женитбата им, отвърна тя. Чичо Мат карал нова кола и тя се преобърнала. Той се отървал невредим, но тя била притисната под автомобила. Никога няма да си прости това. Добре е все пак да знаем, че и той изпитва човешки чувства, рекох безмилостно. Бях започнал да се отчаивам, че няма да открия нищо човешко у него. Не злобей, брат, укори ме тя. Това е ужасно нещо. Тогава Лейленора е била младо момиче. На 19, струва ми се. Не отвърнах веднага. И какво каза тя? Попитах я след малко. Смята, че не е лошо да я посетя, отвърна Елейн. Била разстроена от онова, което прочела във вестниците. Чичо ти мат коментира ли е нещо? Поинтересувах се. Бил много ядосен на закуска, но казал, че вече ме е предупредил и това било всичко. Затова решила да ме повика. Добре, не отивай. Остави го да се пържи в собствения си сос. Тя се поколеба. Брат, сигурен ли си, че не грешим? Не мога да разбера с какво ще ти помогне това. Не знам, отговорих. Казах ти, че прицелът е далечен. Опитвам се да го извадя от кожата му и се надявам, че ще се поддаде. Добре, брат, съгласи се Елейн. Ще се обадя на Лейленора и ще й кажа. Имаме среща на обяд, припомних й. Знам. Не се ли чувстваш малко уморен от тази игра? Че кой играе? Усмихнах се на телефона. Гласът ти притихна. Казах, вече никога, брат. Нали се разбрахме, помниш ли? Единственото, което знам, е, че съм с теб. Когато съм с теб, нищо друго няма значение. Бизнес, пари, Макбрейди, нищо. Нищо ли, брат? Гласът ти питаше нежно. А семейството ти? Затворих очи. Поколебах се за миг. Не отговаряй, брат, побърза да каже тя. Не беше честно от моя страна. Телефонът заглъхна в ръката ми и аз бавно затворих. Тя не очакваше от мен отговор. Замислих се дали не се плашеше от онова, което можех да й кажа. Извъня вътрешната линия. Натиснах копчето. Господин Робърт Ма. Ливай иска да те види, каза Мики. Почти се бях отчаял, че няма да дойде. Трябваше да се досетя, че жена като неговата не би ме подвела, не и с това изражение, което бе изписано на лицето й, когато си тръгна. Покани го, обърнах се с лице към вратата. Ако не ми бяха казали предварително кой е, никога нямаше да го свържа с онзи тип, когато видях в Уопингър Фолс. Беше облякал тъмно сив костюм, бяла риза и червеникаво кафява вратовръзка. Лицето му бе загоряло от слънцето и въгълчетата на кафявите му очи имаше ситни скосени бръчици. Изправих се. На устните му имаше топла усмивка. Щях да дойда още в понеделник, но всичките ми костюми са ми станали доста широки, обясни той. Трябваше да отида на шивач, за да ги стесня. Капиталовложенията могат и да не се възвърнат, рекох аз. Той огледа бавно кабинета ми и накрая спря очи на мен. Извади цигара и я запали. Ще рискувам. В случай, че предложението ви остава в сила, рече той. Хареса ми. Беше умен и много приятен мъж. Но имаше нещо друго, което ми харесваше още повече. Формата на устата и брадичката му издаваше почтеност. Можеш спокойно да спиш, без да се притесняваш, че си с гръб към него. Протегнах ръка. Добре дошъл в големия град, вземе дай лецо. Той се усмихна и пое ръката ми.
Благодаря, шефе, отвърна той с най-добрия нюйоркски акцент, който някога бях чувал. Добре си се обзавел тук. Ръкостискането му бе силно, енергично. От момента, в който ръцете ни се докоснаха, знаех, че ще станем приятели. Мисля, че и той го разбра. Къде да си окача шапката? Попита той. Беше мой ред да го изненадам. Натиснах копчето на бюрото си и в апарата се чу гласът на Мики. Да, шефе. Всичко ли е готово? Попитах. Всичко, шефе, усмивката се усещаше дори в гласа й. Направих му знак да ме последва и ние тръгнахме по коридора към кабинета до моя. Спрях пред бившия кабинет на Криси и го изчаках. Посочих му вратата. Той се вгледа в нея за момент, после се обърна към мен. Преглътна и накрая заговори. Моето име е вече на вратата. Кимнах. Тук е, откакто се върнах онзи ден. Но откъде си знаел, че ще дойда? Успя да попита той. Бях започнал да се притеснявам, признах с усмивка. Кабинетът изглежда толкова добре, че ми се искаше да го видиш, преди да съм фалирал. Той повдигна шеговито вежда. Толкова ли е зле, а? Задържах вратата отворена, за да мине. Доста. Последвах го в кабинета. Нашият общ приятел свърши доста добра работа. Всички печеливши карти са в него. Той отиде зад бюрото си и седна. Видях как пръстите му леко докосват полираното дърво на бюрото. В тях имаше нещо почти ласкаво. Хилде чака долу в комбито, каза той. Донесох всичките си документи за Брейди и случая с Consolidated Steel. Реших, че могат да ни свършат работа. Добре, ще изпратя момчето да ги вземе. Разочарование премина през лицето му. Долових го и веднага предложих. Мога да се обадя в гаража и да ги накарам да изпратят човек при колата, добавих. Така тя ще може да се качи и да види кабинета. Отидох до вратата. Ще ти дам време да свикнеш. След обед ще свикам съвещание с всички служители и ще те представя на екипа. После ще седнем и ще решим какво ще предприемем. Той се изправи зад бюрото. Благодаря ти, брат, сериозно рече Робърт. Не знам нищо за този бизнес, но се надявам да бъда в помощ. Самото ти присъствие тук вече е помощ. Не са много онези, които биха се качили на потъващ кораб. 25-та глава. Този следобед научих за Consolidated Steel повече, отколкото през последните няколко седмици. Нямаше обаче нищо, за което можех да се заловя. Мат Брейди бе скрил всички следи. Беше почти 7 часа, когато се облегнах уморено на стола си и потърках очи. Отместих в страни купчината документи върху бюрото си и погледнах Боб. Стига толкова, момчето ми. Главата ми се върти. По-добре да продължим утре сутринта. Той ме погледна усмихнат. Изглеждаше така свеж, както когато се бе появил днес след обед. Завидях на младостта му. Добре, брат. Той се изправи. Телефонът иззвъня и аз вдигнах механично слушалката. Да. Господин Ролан. Попита женски глас, неуверен и смътно познат. Бях твърде уморен, за да го разпозная. На телефона. Обажда се Сандра Уолас. Направих усилие да се усмихна. Санди, много ми е приятно да те чуя. Тя не си губеше времето. Искам да те видя, брат. Затворих очи и се облегнах на бюрото. Не беше време за любовни авантюри. Бях уморен. Освен това, ако не знаеше резултата до сега, поне би трябвало да разбере, че е загубила играта. Зает съм. Не мога да изляза точно сега. Аз съм в кафенето няколко етажа под теб. Окопитих се. Не беше женска прищявка. Качвай се тогава. По дяволите, не бъди толкова официална. Чух смеха й, когато затваряше телефона. Боб ме гледаше с любопитство. Затворих слушалката. Може би утре ще се справим, рекох. Той не отговори, само кимна и тръгна към вратата. Преди да стигне до нея, спря и се обърна към мен. Да, Боб. Попитах го. Може и не съм прав, но нещо не разбирам. Какво? Попитах. Лицето му почервеня. Историята във вестниците за теб и онази дама Скайлер. Едва ли бе нужно да ми обяснява. Знаех какво има предвид. Не се опитвам да го умилостивя, ако това те притеснява. Изправих се. Елейн е стара приятелка. Тя е на наша страна. Предполагам, че знаеш какво правиш. По гласа му познах, че за него историята нямаше смисъл. За пръв път започнах да се съмнявам в това, което правехме с Елейн.
Марч и моят старец може би бяха предубедени, но този човек само би могъл да загуби от това, което казваше. Беше съвършено безпристрастен. Трябваше да се опитам да направя нещо, едва успях да се оправдая. Гласът му стана по-мек, но не беше загубил скептицизма си. Виждал съм я няколко пъти във Вашингтон. Тя е една от най-привлекателните жени, които познавам. Думите се изплъзнаха от устата ми, преди да съм успял да ги спра. Тя е дори по-хубава, отколкото изглежда. В очите му за миг проблесна разбиране, после бързо се обърна и тръгна към вратата. Ще се видим сутринта, брат. Вратата се отвори, преди да я е докоснал. На прага стоеше Сандра. О, съжалявам! Възкликна тя. Не исках да ви прекъсвам. Няма нищо, Санди. Влизай. Тък му си тръгвах, каза Боб. Лека нощ, брат. Вратата се затвори след него, а аз заобиколих бюрото си. Радвам се, че те виждам, Санди. Поех ръката й. Тя се усмихна. Не изглеждаше толкова радостен по телефона. Бях уморен, предложих и стол. Шефът ти почти ми изби зъбите. Бившият ми шеф, искаш да кажеш. Нуждая се от онази помощ, която ми обеща. Бях изненадан и тя го почувства. Все пак го напусна. Отутре. Той още не знае. Защо промени намеренията си? Попитах я. Мислех си, че се справяш. Заради теб. Очите й срещнаха моите. Знам, че нямам никакъв шанс да бъда с теб. Но не мога по цял ден да седя в онзи кабинет и да му помагам. Не ми се случва често да няма какво да кажа. Останах безмълвен обаче пред честността в погледа й. Много мило от твоя страна, казах й. Тя се изправи и се приближи към мен, като продължаваше да ме гледа. Когато онзи ден си тръгна, казах си, че всичко е свършило, преди да започне, че не изпитваш нищо към мен. Ти принадлежеше на някоя друга. Но после видях какво става и почувствах, че всеки път, когато той ти нанасяше удар, мен ме болеше. Тогава реших, че нямам избор. Мълчах. Тя беше много близо до мен и аз можех да усетя зова на тялото и чисто животинската сексуалност, която възбуждаше у мен. Съпротивлявах се на притеглянето и чаках. Може да не изпитваш нищо към мен, но аз имам чувства към теб. Познавам достатъчно мъже и знам какво говоря. С никого не съм се чувствала така, както с теб. Никой никога не е могъл да ме накара да се почувствам така. Ти си млада, изрекох дрезгаво. Някой ден ще се появи някое момче, което ще ти пасне идеално. В неговата сянка аз ще бъда нищо. Лека усмивка премина по устните й. Ще повярвам, когато го видя. Обърнах се и отидох до бюрото си. Запалих цигара. Наистина ли го напускаш? Попитах я. Тя все още ме наблюдаваше. Кимна. Не ми ли вярваш? Не отговорих. Тя се върна на стола си. Каза, че ще ми намериш работа. Поколебах се за миг. Излъга ли ме? Бързо попита тя. Поклатих глава. Тогава бях много по-наперен. Не знаех какво е в състояние да направи Мат Брейди. Значи няма да ми помогнеш. Не съм казал това, възразих аз. Просто не знам дали са ми останали приятели, които биха искали да чуят онова, което ще им кажа. Но ще опиташ, нали? Продължаваше да ме гледа в очите. Ще направя невъзможното за теб. Тя се изправи. Това е всичко, което искам. Тя погледна часовника си. Самолетът ми тръгва след час. Тъкмо ще успея. Заобиколих бюрото. Ще ми се обадиш ли в понеделник? Ще ти се обадя. Сандра ми протегна ръка. Поех я и погледнах към нея. Санди, съжалявам, ако не съм мъжът, който си мислила, че съм. Не искам да давам обещания, които не мога да изпълня. Тя се опита да се усмихне. Ти ми стигаш за всички мъже на света, брат. Погледнах я в очите. В тях нямаше лъжа. Благодаря ти, Санди. Долната й устна потрепери, аз я притеглих към себе си. Целунах я. Брат. Главата й се отдръпна назад. Тя приближи лицето си до моето и очите й безмълвно заоглеждаха моите. Санди, съжалявам, прошепнах. Устните й се разтвориха, сякаш щеше да заговори. Зад нас се чу някакъв звук, после друг глас. Брат, ти толкова много работиш, че се налага да те измъкна от тук. Вратата се отвори и на прага застана Елейн. В първия момент бяхме твърде изненадани, за да реагираме, после Санди пусна ръцете си от врата ми.
Усмивката застина на лицето на Елейн, след небавно изчезна и в очите й се появи болка. Стоеше притихнала на прага, с ръка на бравата, сякаш всеки миг щеше да си тръгне. Погледът ти се отмести от мен към Санди и после отново се върна към мен. Накрая заговори. Здравей, Сандра. Усещах как се бори да овладее гласа си. Госпожо Скайлер, отвърна Санди с пресипнал глас. Очите на Елейн бяха непроницаеми и изобщо не ме допускаха да надникна в тях. Може би сгреших, брат, най-накрая обидата се промъкна в гласа й, но не ти повярвах, когато ми каза, че ще си готов на всичко. Сега вече знам. Вратата се затръшна след нея и тя изчезна. Двамата с Санди останахме, сякаш бяхме омагьосани. Изтичах към вратата и я отворих. Секретарската стая бе празна. Елейн. Извиках и се затичах по коридора. Чух звука от затварянето на вратите на асансьора. Елейн. Извиках отново и се втурнах натам. Беше твърде късно. Коридорът бе празен. Гледах безпомощно затворените врати, после се обърнах и бавно влязох обратно в кабинета си. Сандра стоеше и ме наблюдаваше. Минах край нея и съкрушен се отпуснах на стола си. Много я обичаш, нали, брат? Кимнах. Тя отиде до вратата и я отвори. Лека нощ, брат. Лека нощ, отвърнах и. Вратата се затвори и аз изобщо не погледнах след нея. Отпуснах се на стола и затворих очи. Все още виждах болката в очите на Елейн. Тя ме изгаряше. Всичко се обърка. Нищо вече нямаше да бъде наред отново. Освен за Мат Брейди. Той бе победил. Нямах повече сили да се боря. Огледах кабинета си. Беше страхотно, докато се държах, но това бе краят. Не ми оставаше нищо друго, освен да се предам. Утре ще затворя агенцията и след седмица ще си потърся работа. Пресякох кабинета и потърсих бутилката. Все пак трябваше да се оттегля с стил. По-добре сам да изпия всичко, отколкото да го пият кредиторите ми. Тъкмо си налях едно питие, когато на вратата леко се почука. Още ли си тук, брат? Попита гласът на Ливай. Влизай, Боб, отговорих. Усмихнах се горчиво на себе си. Така или иначе трябваше да се изправя лице в лице с него. Нямаше да ми е по-лесно, ако му съобщя сутринта. Беше най-краткият трудов договор през живота му. На лицето му се четеше вълнение. Той се наведе над бюрото ми. Какво смяташ да правиш с дъщерята на Брейди? Попита ме той. Погледнах го недоумяващо, както си стоях с питие в ръка. Изглежда, той бе още по-объркан от мен. Госпожа Скайлер е племенница на Брейди. Не говоря за госпожа Скайлер, нетърпеливо ме поправи той. Тогава за кого говориш? Попитах го. Когато чух отговора му, питието се изля върху бюрото. Част от него дори покапа по панталона ми, но вече не давах и пет пари. Все едно, че бях възкръснал и излязъл от гроба си. За Сандра Уолас, бе отговорил той. 26-та глава. Трябваше да се досетя до сега, но главата ми явно бе поразмътена. Бях като букмейкър, който се бе разорил, след като дълги години бе залагал на конни надбягвания. Приложили му нов трик и той се хванал, защото дори не предполагал, че в света на бизнеса са възможни кражби. Той действал толкова коректно, че преди да разбере, изгубил парите си и трябвало да се върне обратно на изходната точка, от която някога бил започнал. Всъщност това бях аз самият. Бях допуснал да се увлека от външния блясък на големите компании. А те не бяха по-различни от останалите. Само дето криеха мръсотията си по-надълбоко и трябваше да риеш повече, за да стигнеш до нея. Можеш ли да го докажеш? Попитах, докато изтривах уискито от панталона си. Той поклати глава. Никога не съм се задълбочавал до толкова. По една случайност се натъкнах на него, но тъй като нямаше нищо общо с иска на правителството, не му обърнах внимание. Можело е да спаси работата ти. Не разбирах защо не е използвал тези сведения досега. Той ме гледаше, без да отмества поглед. Но нямаше да мога да запазя Хилде. Извади цигара. Спомних си всичко, когато видях Санди тук, в кабинета ти. Помислих си, че ти също си разбрал. А Санди? Попитах го. Тя знае ли? Не, отговори той. Никой не знае, освен родителите й. Доколкото знам, баща е умрял. Само майка й би могла да докаже нашите твърдения, но се съмнявам, че ще иска да говори. Запалих цигарата, която той продължаваше да държи в ръка. Вече напълно се бях събудил. Мислите в главата ми започнаха да се подреждат.
Налях две питиета и му подадох едното. Нека почнем от начало, предложих му. Той взе питието си и се настани на стола срещу мен. Преглеждах списъка на публичните акции на Consolidated Steel. От 1912 година, когато бе прехвърлил акции на младата си жена, до 1925 година Макбрейди нито е продавал, нито е прехвърлил други акции от своя дял. Само е прибавил нови. През 25-та обаче прехвърлил 500 акции на Джозеф и Марта Воленцивич като попечители на Александра Воленцивич. Тези акции трябвало да останат под тяхно попечителство до неговата смърт и след това да бъдат прехвърлени на Александра. Той отпи от питието си. По това време те стрували около 50 000 долара. Днес стойността им е двойно по-голяма, затова естествено проявих любопитство. За пръв път Брейди даваше нещо. Направих някои проверки. Майката на Сандра е била прислужница в къщата на семейство Брейди в Питсбърг. От всичко, което успях да установя, стигнах до заключението, че тя приличала много на дъщеря си. Той се усмихна. Или по-точно обратното. Била е добре сложена, ако разбираш какво искам да кажа. Кимнах. Разбирах какво иска да каже. Тогава Мак Брейди е бил около 50 годишен. Оженил се е късно и още преди да се почувства женен мъж, жена му пострадала в автомобилна катастрофа и станала пълен инвалид. Жена като Марта може да постави на изпитание всеки мъж, да не говорим за такъв, чиято жена е непълноценна. Можеш да си представиш какво се е случило. Почти бе пресушил чашата си. Посегнах да я напълня отново, но той поклати глава в знак на отказ. Тя работила у семейство Брейди 3 години и после неочаквано напуснала. Съпругата на Брейди била изненадана от прибързаното й решение, но дала на Марта добро обезщетение. 3 месеца по-късно в кабинета на Брейди в работно облекло се появил Джо Воленцивич. Какво са си говорили двамата, не знам. Били стари приятели, работили заедно преди много години в леярните. Знам само, че Джо излязъл от кабинета на Брейди с чек за 5000 долара. Оттам се върнал вкъщи и се преоблякал в единствения си приличен костюм. После отишъл в кметството и се срещнал с Марта. Оженили се същия следобед. След 40 дни се родила Сандра. На другия ден Брейди прехвърлил акциите. Седях безмълвно, вперил поглед в чашата си. Едно не можех да отрека на Брейди, не беше скрънза. Плащаше си за господарските привилегии. Дори нещо повече, той обичаше Сандра по свой начин. Тя беше единственото му дете. Сега разбирам защо не искаше да я изпусне от очи. Извън бизнеса само тя може би му напомняше, че някога е бил мъж. Сипах си още едно питие и отпих. Съдбата понякога си правеше странни шеги. Чувството за собственост, което караше Брейди да държи дъщеря си близо до себе си, бе породило омразата и към него. Замислих се дали знаеше какво тя изпитва към него, и ако знаеше, дали имаше някакво значение за него. Косвени доказателства, както казвате вие, адвокатите, отбелязах аз. Но са спечелили доста дела, усмихна се той. Тогава взех решението си. Нямах друг изход. Трябваше да се опитам да го нокаутирам. Колко време ще ти трябва да извадиш копия на съответните документи? Попитах го. Няколко часа. Разполагам с някои от тях. Онези, които се отнасят до прехвърлянето на акциите. Другите ще трябва да намеря в Питсбърг. Прекосих стаята и прибрах бутилката в шкафа за спиртните напитки. Намери ги. Ще се срещнем утре след обед в 1 час в кабинета на Мак Брейди. На лицето му се изписа странно изражение. Понечи да заговори, но се поколеба. Какво има? Попитах го. Изплаши ли се? Той поклати глава. Не за себе си. Вече съм го преживял. Но ти. Около минута мълчах. Разбирах какво има предвид. Нямаше обаче друг начин. Накрая се усмихнах. Каква присъда дават в Пенсилвания за изнудване? Когато ми отговаряше, лицето му бе безизразно. Не мога да ти кажа със сигурност. Провери и това, когато отидеш там. Не е зле да знам какво ще ми се случи, ако загубя. Администраторът на рецепцията в Тауърс ми се усмихна. Добър вечер, господин Ролан. Погледнах часовника на стената зад него. Минаваше 9. Бихте ли известили госпожа Скайлер за мен, моля? Разбира се, господин Ролан, той вдигна телефона и се обади. След няколко секунди ме погледна. Не отговаря, сър. Хвърли поглед към ключовете зад себе си.
ключът и беше там. Обърна се към мен. Трябва да излязла, преди да застъпя. Кимнах и протегнах ръка за ключа. Сигурно ще се върне всеки момент. Ще я почакам. Не е редно, сър, поколеба се той само докато видя банкнотата в ръката ми, после изведнъж гласът му се промени. Предполагам обаче, че няма да има нищо против, щом разбере, че сте вие, довърши с усмивка той и размени ключа срещу 5 долара. Благодарих му и се качих в апартамента й. Влязох и светнах лампата. Оставих шапката и палтото си на един стол до вратата и си налях уиски с вода. Стаята бе топла, затова леко открехнах прозореца и седнах срещу него. Шумът от улицата неясно достигаше до ушите ми, докато отпивах от питието си. Замислих се дали знае за Сандра. Вероятно не, защото иначе щеше отдавна да ми е казала. А всъщност, откъде бях толкова сигурен? Все пак Мат Брейди беше нейна кръв и плът. Към 10, когато си налях още едно питие, нея още я нямаше. Включих радиото и пак седнах. Бях уморен и очите ми пареха. Угасих светлината и останах на тъмно. Музиката бе тиха и успокояваща. Почувствах как нервите ми започват да се отпускат. Внимателно оставих питието на масата до мен и задрямах. Някъде далече свиреха американския химн. Направих отчаян опит да отворя очи, но те бяха натежали от дрямка. Светнах лампата и светлината заля стаята. Музиката идваше от радиото. Станцията прекратяваше предаванията за тази нощ. Погледнах часовника си. Беше 3 часа. Станах и загасих радиото. Не предполагах, че съм толкова уморен. Чудех се къде ли беше отишла. Някакво предчувствие ме накара да вляза в спалнята и да отворя гардероба. Оказа се, че съм прав. Пътната и чанта я нямаше. Затворих гардероба и се върнах в другата стая, грабнах палтото и шапката си и излязох. Усещах особена болка, когато се спуснах надолу с асансьора. Поне можеше да изчака да й обясня. Хвърлих ключа на рецепцията и излязох навън да хвана такси. 27 глава. Мардж влезе в стаята, когато се обличах. Стоях пред огледалото и правех възел на вратовръзката си. Това бе четвъртият ми опит и затова тихо ругаех под носа си. Дай да я оправя, бързо предложи тя. Обърнах се, тя я завърза чевръсто и я приглади с пръсти. Единственият мъж в света с 10 палеца, усмихна се тя. Погледнах я и се зачудих дали войната е свършила. Това беше първата хубава дума, която чувах от нея от седмица насам. Вече няма как да се променя, усмихнах се на свой ред аз. Твърде стар съм. Тя ме погледна, а в очите й се четеше тъга. Не съм съвсем сигурна, бавно каза тя. В известен смисъл си се променил. Знаех какво иска да каже, но не исках да подновявам спора. Тази сутрин заминавам за Питсбърг. Ще се срещна с Брейди. Някакъв проблясък. Попита тя обнадеждена. Ах, отвърнах неясно. Просто последен шанс. Днес или ще спечеля, или ще се проваля. Тя извърна поглед. Толкова ли е зле? Да. Бизнесът е съсипан, сметките се трупат. Какво смяташ да му кажеш? Взех сакото си от леглото и го намъкнах. Ще се опитам лекичко да го изнудя. Това е всичко. В гласа й се прокрадна загриженост. Опасно ли е? Малко, отговорих. Ала вече няма какво да губя. Тя не отговори веднага. Разсеяно оправяше покривката на леглото. Толкова много ли значи бизнесът за теб? Трябва да ядем, отвърнах. Не можем да храним децата с въздух. Бихме могли да се оправим и с по-малко пари. Така ще е по-добре, отколкото да затънеш в още по-големи неприятности. Засмях се. Няма да затъна в по-големи неприятности. Просто няма повече накъде. Надявам се, че знаеш какво правиш, скептично каза тя. Всичко ще е наред, уверих я. Тръгнахме към вратата и слязохме безмълвно по стълбите. Докато седяхме на масата и чакахме кафето, влезе Джини. Отиде при Марчи и я целуна по бузата. Здрасти, мамо. Подмина ме и тръгна към вратата. Почакай, мила. Ще те закарам на училище, щом си изпия кафето. Тя ме погледна студено за момент и после каза. Не, благодаря, татко, беше самата вежливост. Имам среща с приятели на автобусната спирка. Обърна се и побягна. Погледнах Марч. До ушите ми стигна звукът от затварянето на външната врата. За момент се почувствах чужд в собствената си къща. Тя е още дете, брат, побърза да ми обясни Марч.
Има някои неща, които не може да разбере. Замълчах. Сали ми донесе кафето и аз вдигнах чашата към устните си. Горещата течност изгори гърлото ми и малко ме стопли. Госпожа Скайлер ще бъде ли там? Попита Марч. Поклатих глава. А какво мисли за намерението ти? Продължи да се интересува тя. Одобрява ли го? Тя не знае нищо, отговорих и. Снощи си замина. Марч повдигна едната си вежда въпросително. Къде отиде? Откъде да знам? Попитах я сприхаво. Имам достатъчно неприятности и без да вървя по дирей. Лека усмивка премина по устните й. Съжалявам, брат. Нямах намерение да любопитствам. Изпих си кафето. Станах. Тръгвам. Тя продължаваше да седи и да ме гледа. Кога ще се върнеш? До вечера. Ако нещо се промени, ще ти се обадя. Запътих се към вратата. Брат. Тя тръгна към мен с лице, обърнато към моето. Желая ти късмет. Целунах я по бузата. Благодаря. Ще имам нужда от него. Ръката й обгърна врата ми. Няма значение какво ще се случи, брат, прошепна тя тихо. Само помни, че сме с теб. Погледнах я в очите и се опитах да разбера какво става в хубавата и малка главица. Тя сведе лице върху гърдите ми. Едва я чувах. Искам да знаеш, брат, прошепна тя. Няма да се оплаквам, независимо какво ще се случи. Никой от нас не се ражда с гаранции за цял живот. Марч, изрекох дрезгаво. Не говори, брат, бързо прошепна тя. Бъди почтен, независимо какво правиш. Когато взимаш решенията си, просто ми кажи. Ще се опитам да ти помогна. Свали ръце от врата ми и избяга в кухнята. Стоях и гледах люлеещата се врата. После тя спря да се люлее и аз отидох при колата. Подкарах направо към летището и оттам позвъних в службата си. Ливай обажда ли се? Попитах Мики. Да, отвърна тя. Каза, че щял да те чака на летището в Питсбърг. Откри ли е нещо? Поинтересувах се. Не ми каза, отвърна тя. Чакай малко. О, да, госпожа Скайлер се обади от Вашингтон. Иска да й се обадиш. Погледнах часовника си. Имах време само колкото да хвана самолета. Ще й позвъня от Питсбърг, отговорих бързо. А сега трябва да бягам, ако не искаш да изпусна самолета. Затворих телефона и се запътих към изхода. Чувствах се по-добре. Беше ми се обадила. Когато пресичах пистата, вече си подсвирквах. 28 глава. Таксито спря пред стоманената врата. Минахме през нея и продължихме към зданието. Охраняващият погледна с недоверие куфърчето на Боб, когато спряхме пред него. Господин Ролан иска да се срещне с господин Брейди, съобщих му. Големият часовник тъкмо отмерваше 1 часа, когато той вдигна слушалката. Погледна ни. Господин Брейди е зает. Препраща ви при господин Проктър. Не бях дошъл, за да се срещам с Крис. Мога ли да разговарям с секретарката на господин Брейди? Попитах. Той отново се обади по телефона, после затвори слушалката. Погледна ме с любопитство и ни посочи асансьора. Вратата се отвори и ние влязохме. Когато стигнахме, Санди ни чакаше в коридора. Брат, гласът ти беше пресипнал. Какво правиш тук? Изчаках, докато вратите на асансьора се затвориха зад нас. После тръгнах по коридора към кабинета му. Искам да се видя с шефа ти. Не влизай. С него е господин Проктър. Чудесно, усмихнах се аз. И без това ме препратиха към господин Проктър. Прекосих стаята и се насочих към кабинета на Брейди. Ръката й ме сграбчи за рамото. Моля те, брат, не влизай, помоли ме тя. Ще стане по-лошо и за двама ни. В очите й се четеше ужас. Погледнах я. Чувствах как ръката й трепери. Усещах надигащия се у мен гняв. Какъв трябваше да е този човек, за да накара едно човешко същество да се чувства толкова изплашено и несигурно? И въпреки, че дори не подозираше, нейният случай бе още по-лош. Тя бе негова дъщеря. Сложих ръка върху нейната. Санди, не трябва повече да се страхуваш от него. Когато си тръгнем, Брейди няма да е по-различен от който и да било от нас. Очите й се разшириха. Какво ще направиш? Ще му покажа, че не е Господ, рекох аз и отворих вратата. Крис седеше с гръб към мене, с лице към Брейди, който се бе разположил на бюрото си. Брейди ме видя пръв. Започна да се изправи огневно на крака. Казах, че не желая да ви виждам, рече той студено.
Аз исках да ви видя. Пристъпих в кабинета. Чух, че Боб влиза след мен и затваря вратата. Беше ви казано да докладвате на господин Проктер, възрази Брейди. Крис се беше изправил и ме гледаше. Погледът ми премина през него. Аз не докладвам на никого. Най-малкото, на момче за всичко. Тръгнах към бюрото му. Крис направи движение сякаш да ме спре. Погледнах го студено, той отстъпи и ме пропусна да мина. Видях как ръката на Брейди се протегна към копчето на бюрото му. На ваше място, Брейди, не бих викал охраната, бързо рекох. Ще съжалявате за това до края на живота си. Ръката му замръзна на копчето. Какво искате да кажете? Реших да охладя малко ентусиазма му. Знаете ли, че дъщеря ви ви мрази? Лицето му изведнъж побеля като платно. Усетих как погледът му ме пронизва, как се врязва в мозъка ми. Сякаш бяхме останали само двамата в стаята. Облиза уст ми с език, за да ги овлажни. Устните му помръднаха. Лъжете! Избухна той, а лицето му възвърна цвета си. Из-за драмото ми се дочу гласът на Крис. По-добре си тръгни, брат. Господин Брейди не се интересува от глупавите ти заплахи. Дори не се обърнах да го погледна. Продължавах да наблюдавам Брейди. Не лъжа, Брейди, рекох. И мога да го докажа. Господин Брейди тъкмо ми казваше, че трябва да намерим начин да ти помогнем, но при тези обстоятелства това няма да стане дори да пълзиш на четири крака, продължи Крис. За пръв път го погледнах, откакто бях влязъл в кабинета. Това беше единственият случай, в който простите му сметки нямаше да му помогнат. Научих доста неща от теб, Крис, казах студено. Но не и да пълзя. Това е твой специалитет. Крис погледна Брейди. Да извикам ли охраната, сър? Попита той. Брейди продължаваше да ме гледа. Говореше, сякаш не го бе чул. Опитах се да направя за нея всичко, на което бях способен, да се убедя, че има всичко необходимо. Дом. Пари. Изведнъж видях в него уморения старец, на когото отнемат единственото дете. Помислих си за моята Джини и изпитах странно съчувствие към него. Хората не са част от някоя сделка, Брейди, рекох тихо. Не можеш да ги купуваш и продаваш като стока. Не можеш да ги затвориш в касетка и да очакваш да са доволни. Видях как пръстите му върху бюрото побеляха. Сякаш кръвта бе изтекла от вените му. Попитах как разбрахте за нея, господин Ролан. Снощи тя дойде в кабинета ми и ме помоли да й помогна да се освободи от вас, отговорих. Знае ли, че съм и баща? Поклатих глава. Не. Не сте ли й казал? Не му казах, че съм го разбрал, след като си беше тръгнала. Не е моя работа, господин Брейди. Вие сте и баща, аз съм и само приятел. Той се загледа продължително в ръцете си. Накрая вдигна очи. Проктер, върви в кабинета си. Ще ти се обадя, ако имам нужда от теб. Неприкрита омраза към мен проблесна в очите на Крис. Бе освободен така безцеремонно. Усмихнах му се любезно. Това като че ли го вбеси още повече и той излезе наперено от кабинета. Обърнах се към Брейди. Седнете, господин Ролан, уморено ме покани той. Заех освободение от Крис стол. Брейди отмести поглед към Боб. Не личеше да го е познал. Сътрудникът ми Робърт Ма. Ливай, представих го. Брейди кимна, продължаваше да не се сеща. Може би го помните, добавих. Това е младият адвокат, който някога водеше разследването срещу вашата компания по антитръстовото законодателство. Лицето на Брейди сега изразяваше презрение. Да, спомних си. Брейди се обърна към мен. Платих му 25 000 долара да напусне министерството. Погледнах Боб. Не знам нищо за това. Той се изчерви. Не съм взел и цент, брат, каза той гневно. Обърнах се към Брейди. Вярвам му, Брейди. Лично платих на частния детектив, когато наех да му предаде чека. Беше ми казал, че това е единственият начин да го накараме да напусне, озъби се Брейди. В такъв случай са ви измамили, Брейди. Боб е напуснал министерството по ваше настояване, но не по тази причина. Искал е да защити жена си от заплахите ви. Предложили сте му пари, но не е взел нищо от тях. Той погледна Боб. Боб кимна. Заплахите срещу жена ми бяха единствената причина, която можеше да ме принуди да напусна. Не съм искал парите ви. Брейди уморено притвори очи. Не знам на кого да вярвам. Той погледна Боб. Ако греша обаче, моля да бъда извинен.
Брейди се обърна към мен. Как разбрахте за Сант? За дъщеря ми, господин Ролан. До сега смятах, че този факт е погребан веднъж завинаги. Кимнах към Боб. Бях отчаян напълно, господин Брейди, отговорих. Отидох при Боб и го помолих да ми помогне. Всъщност той го бе открил. Прехвърлянето на акциите в деня на раждането и ви е издало. Натъкнал се е на това, докато е работил по разследването. Ясно, кимна той. Вие сте като мен, господин Ролан. Мисля, че съм ви го казвал вече. Борите се до край. Не отговорих. Брейди скръсти ръце на бюрото си. Трябваше отдавна да кажа на Нора, рече той сякаш на себе си, но не можах. Страхувах се, че това ще я убие. Тя е инвалид и е много горда. Ако почувства, че не ми е дала всичко, което съм искал от нея, тя ще умре. Завъртя стола си и погледна през големия прозорец към пушещите леярни отсреща. Не можех да кажа на Нора, но и не можех да оставя дъщеря си да ме напусне. Трябваше да намеря начин да я виждам всеки ден, в гласа му се долавяше горчивина. Вече съм стар човек. Докторът отдавна ме съветва да се оттегля. Но аз не мога. Отново завъртя стола си и ме погледна. Единствената причина, поради която продължавам да идвам на работа, е, за да я виждам. Дори и да е за няколко минути на ден. Защото веднъж, когато ме напусна и си намери работа другаде, разбрах, че не печели достатъчно, за да се издържа. Принудих я да се върне. Не исках да се налага тя да се бори за прехраната си. Гласът му замря. Известно време мълча, после отново ме погледна. Ала изглежда, че всичко, което съм правил, е било погрешно. С Боб се спогледахме и замълчахме. Минутите се влачеха бавно, а старецът седеше на бюрото си и оглеждаше ръцете си. Извадих цигара и я запалих. Въвлечен сте твърде много в семейните ми работи, господин Ролан, каза изведнъж Брейди. Разбрах веднага какво имаше предвид. Госпожа Скайлер е много добра моя приятелка. Опитвам се да й помогна в кампанията за борба с полиомиелита. Доста често се виждате с нея, както твърдят вестниците. Усмихнах се. Сякаш не знаете какви са вестниците. Те винаги търсят за какво да пишат. Помислих си, че е възможно да играете с нея заради мен, недвусмислено ме засече той. Привързах се силно към нея много преди да ви познавам и да разбера, че сте роднини. Тя е смела, чудесна жена, но е преживяла твърде много. Горд съм, че ме харесва. Той ме погледна в очите. Знам, че има високо мнение за вас. Не отговорих. Това обаче не урежда въпроса, заради който сте тук, продължи той. Така е, съгласих се. Ако не се съглася да работя с вас, допусна той хапливо, сте възнамерявали да дадете гласност на тази работа с дъщеря ми, нали? Нещо такова, признах си. И ако аз въпреки това откажа? Попита той. Замислих се за известно време, после отговорих. Преди много години баща ми ми каза, че мога да избера между ада на този или ада на онзи свят. Тогава не разбрах какво ми казва, но сега започвам да разбирам. По-добре адът да е на онзи свят. Значи няма да кажете нищо. Попита той, като ме гледаше в очите. Поклатих глава. Не е моя работа. То си е вашият личен ад. Не искам да ставам част от него. Неволна въздишка се изтръгна от гърдите му. Радвам се, че го казахте. Ако бяхте започнали да ме заплашвате, трябваше да се боря с вас, независимо какво щеше да ми струва. Изправих се. Когато бях тук последния път, и аз изпитах същото към вас. Тръгнах към вратата. Хайде, Боб. Един момент, господин Ролан. Обърнах се към бюрото. Да. Дребният мъж се беше изправил. Лицето му, което обикновено бе непроницаемо, сега бе стоплено от усмивка. Как ще разработим подробностите по кампанията, ако си тръгнете? Усетих, че сърцето ми подскочи от вълнение. Успях. Далечният прицел изигра ролята си. Не казах нищо. Той заобиколи бюрото и тръгна към мен. Поех протегнатата му ръка. Той отвори вратата. Сандра, ела, ако обичаш. Тя влезе в кабинета, на лицето и бе изписан въпрос. Да, господин Брейди. Фирмата на господин Ролан ще организира рекламна кампания за нас. Не е зле да заминеш за Нью-Йорк и да следиш нещата оттам вместо мен. В очите му имаше странна молба, когато погледна към нея. Тя обърна очи към него за миг, после ми хвърли поглед с крайчеца на окото си. Почти незабележимо поклатих отрицателно глава.
По-късно, безмълвно раздвижих уст ми зад гърба му. Сандра притежаваше твърде много от качествата на баща си и схвана веднага. Тя се усмихна на възрастния мъж. Ако не възразявате, господин Брейди, каза бързо тя, бих предпочела за сега да остана тук с вас. Възрастният мъж не можеше да скрие радостта си. Усмивката на лицето му бе така лъчезарна, че можеше да озари цялата стая. 29 глава беше един от онези апартаменти с градина, с които се гордеят светските квартали край Вашингтон. Стълбищното осветление не работеше, затова запалих клечка кибрид, докато намеря звънеца. Скайлер. Натиснах копчето. Някъде отвътре дочух звука от позвъняването. Кибритената клечка изгоря и аз зачаках на тъмно. След няколко минути отново натиснах копчето. Никой не се обаждаше. Апартаментът продължаваше да е тъмен. Излязох от обширното преддверие и седнах на стълбите. Беше чиста лудост от моя страна и аз го съзнавах. Дори да ми се беше обадила от къщи, както ми предаде Мики, нямаше защо сега да си е у дома. Не беше трудно да се досетя, че би могла да отиде някъде да прекара почивните дни. Все пак беше петък вечер. Запалих цигара. А може би нещата стоят по съвсем друг начин. Може би в края на краищата не съм толкова схватлив. Нищо чудно да ме е лъгала през цялото време. Може би има друг мъж, дори други мъже. Не знаех. Знаех само онова, което тя ми бе казала. Нямаше никаква гаранция, че тя не може да ме излъже, ако поиска. Цигарата ми загорча и аз я хвърлих. Искрите й се разпиляха по циментовата пътека пред мен като стотици малки светулки. Започна да застудява и аз си вдигнах яката да ми пази врата. Не можех да направя нищо друго. Бях твърдо решил да седя тук, ако ще и до второ пришествие. Решението назря, когато се върнах на летището в Питсбърг. Опитах се да й позвъня, но никой не ми отговори. Тогава разбрах, че трябва да я видя. Нямах друг изход. Купих си самолетен билет за Вашингтон и след това се обадих вкъщи. Опитах се гласът ми да звучи естествено, когато казах на Марч. Мила, Брейди каза, че получавам договора за кампанията, започнах да лъжа аз, но трябва тази вечер да се срещна във Вашингтон с президента на института. Не може ли да почака до понеделник? Попита тя. Имам някакво ужасно предчувствие за почивните дни. Сякаш я виждах как бърчи вежди, както правеше винаги, щом се почувства зле. Не мога, скъпа, казах и, като се опитвах да скрия вината си. Знаеш, че тази работа е последната ни надежда. Преди Брейди да каже да, бяхме загинали. Не мога да си позволя точно сега нещата да се объркат. Изпитвах странното чувство, че не ми вярва. Чувах дъха и по телефона. Добре, брат, колебливо отговори тя. Щом трябва. Разбира се, че трябва, продължих да лъжа. Ако не трябваше, нямаше да ида. Знаеш го. Гласът ти притихна. Вече нищо не знам, брат, каза тя и затвори. Окачих слушалката и излязох замислен на пистата. Самолетът за Вашингтон тъкмо заемаше място пред изхода. Пристигнах във Вашингтон малко след 9 часа. Беше почти 10, когато за пръв път позвъних на вратата й. Долових звук на приближаваща се кола, после чух как се затваря врата на гараж. За няколко секунди настъпи пълна тишина, после иззад ъгъла на сградата дочух тракането на високи токчета по циментовата пътека. С усилие се изправих и се обърнах по посока на звука. Изведнъж краката ми се подкосиха. Тя се показа иззад ъгъла, но не ме видя. Луната осветяваше лицето й, на което бе отпечатана такава красива, тъжна самота, от която сърцето ми изпитваше странна радост. Елейн. Прошепнах. Тя спря с ръка, притисната към гърлото. Брат. Въздъхна тя и неочакваната радост, която се появи на лицето й, бързо изчезна. Приближи се към мен. Гласът ти бе тих и напрегнат. Брат, защо дойде? И двамата знаем, че всичко свърши. Трябваше да те видя. Не можеш да ме напуснеш просто така. Тя отстъпи на няколко крачки назад и впери очи в лицето ми. Не ти ли стига онова, което направи? Извика тя. Накара ме да се почувствам като евтина уличница, като всички останали. Защо не ме оставиш на мира? Това момиче не означава нищо за мен. Тя просто искаше да изрази благодарността си, защото обещах да й помогна. Елейн не каза нищо, просто ме гледаше с тъмните си, изпълнени с болка очи. В дълбините им имаше нещо, което ми подсказваше, че иска да ми повярва.
Протегнах ръка към нея, но тя отстъпи. Кажи, че не ме обичаш, и аз ще си тръгна. Иди си, прошепна тя с напрегнат, тъжен глас. Остави ме на мира. Не мога. На този свят ти си всичко за мен. Не мога и така да те оставя. Само ако ми кажеш, че не ме обичаш. Тя гледаше надолу. Не те обичам, изрече с притихнал глас. Но нали само преди няколко дни ми каза, че ме обичаш? Погледна ме в очите и каза, че ме обичаш с цялото си сърце. Каза ми също, че никой никога не те е карал да се чувстваш толкова влюбена и обичана. Сега ме погледни в очите и ми кажи, че си ме лъгала. Кажи ми, че вече не ме обичаш. Кажи ми, че можеш да се измяташ всеки ден като риба. Тогава ще ти повярвам. Бавно обърна лицето си към мен. Виждах, че устните й треперят. Аз. Не можеше да промълви и дума. Протегнах ръце към нея и тя бързо дойде в прегръдката ми. Зарови лице в пълтото ми и заплака. Горчиви, силни ридания разтърсваха цялото й тяло. Едва долавях какво говореше. В един момент. Там в кабинета. Ми се стори, че онова момиче бях аз. А аз бях женати. И изведнъж толкова се засрамих. Почувствах се виновна. Толкова виновна. Притиснах я още по-силно до себе си. Косата й опираше до устните ми, докато й шепнех. Усещах как сълзите ми се стичаха по бузите към косата й. Моля те, Елейн, умолявах аз. Моля те, не плачи. Устните й лудо се притиснаха към моите. Брат, брат, толкова те обичам, извика тя, а целувките й бяха солени от сълзите й. Не ме оставяй отново да избягам от теб. Никога не ме напускай. Така ще е, скъпа, казах и изведнъж се почувствах спокоен. Затворих очи за целувките й. Никога няма да те напусна. 30-та глава. Прекарах почивните дни, без да погледна часовника си. Времето нямаше никакво значение. Беше меденият месец, който никой никога не е изживявал, мечтата, която никога досега не се бе сбъдвала. Прекарахме, както един мъж и една жена никога не са прекарвали. Ядяхме, когато се сетим, спяхме, когато се изтощим. Като че ли завеса падна около нас и единственото реално нещо бяха чувствата ни един към друг. Смеехме се на всички досадни и нормални неща в живота. Бръсненето, къпането, обличането, изкипяването на кафето, изгарянето на филийките. Това беше наш собствен свят, създаден от нас самите за наша собствена наслада. Ала подобно на всички неща, които прави човек, и на това му дойде краят. Може би малко по-скоро, отколкото си мислехме, но краят наближаваше и ние го знаехме, макар и да не говорехме за него. А после, когато заговорихме за това, телефонът позвъня и нашият свят се пукна като балонче от дъвка пред лицата ни. Бях се изтегнал на пода пред камината. Чувствах как топлината на пламъците лизваше тялото ми и се протегнах мързеливо. Тя тъкмо бе излязла от банята и се въртеше около мен. Никога не бях виждал някой да обича толкова къпането. Направо изпитваше щастие, когато си вземеше душ. Можеше да го прави всяка минута. Пламъците хвърляха червено, златни отблясъци върху краката й, които се подаваха под хавлиената кърпа. Превъртях се и я сграбчих, тя тупна до мен и започна да се смее. Засмях се заедно с нея, посягайки да махна кърпата. Тя се бореше да се загърне отново, но не много настойчиво. Когато ме погледна, в очите й се четеше печал. Целунах я по носа, тя се усмихна за миг, после тъгата отново се върна в очите й. За пръв път от два дни в гласа й долових болка. Брат, какво ще стане с нас? Въпросът бе напълно естествен, но когато го зададе, изтръпнах. До сега никога не си го бях задавал истински, но тя имаше право да получи отговор. Не знам. Не можем да прекараме остатъка от живота си така, отбеляза тя. Опитах да се пошегувам. Какво лошо има в това? На мен ми изглежда чудесно. Тя подмина шегата. Не можем да прекараме остатъка от живота си, като лъжем и се крием от хората. Рано или късно ще трябва да излезеш от тук. Тя вдигна хавлиената кърпа. Не знам как се чувстваш ти, но аз няма да мога да издържа. Запалих цигара и изпуснах дима, после я сложих между устните й. Отговорът дойде от дъното на душата ми. И аз не бих могъл. После с вперени в мен очи тя ме попита. Тогава какво ще правим, брат? Мислих дълго, преди да отговоря. Това не бе прекарване през почивните дни, от което се измъкваш с лъжи на дребно, беше нещо истинско. Прокарах пръсти през косата й. Можем да направим едно единствено нещо.
Обърнах лицето и към себе си. Да се оженим. Гласът ти бе много тих и леко трепереше. Сигурен ли си, че искаш това, брат? Поех си дълбоко дъх. Сигурен съм. Повече от всичко на света искам да живея с теб, да бъда с теб. Тя не откъсваше поглед от мен. Какво ще стане обаче с жена ти? С децата? Болката у мен се надигаше. Бях мислил за всичко друго, но не и за тях. Сега осъзнавах, че съм мислил само за себе си. Погледнах я в очите. Не съм те търсил, нито пък ти мен. В този момент си спомних какво ми бе казала Марч същата сутрин, когато тръгвах да се срещна с Брейди. Разбрах, че Марч е знаела отговора преди мен. Мисля, че Марч вече знае какво изпитвам към теб. Онзи ден спомена, че никой не може да даде на никого гаранции за цял живот. Тя ще е първата, която не би искала да бъде другояче. Елейн сведе глава на гърдите ми. Да предположим, че е така, но не казваш нищо за децата. Те вече не са деца, отговорих и. Те са големи хора. Джини е на 16, а брат е почти на 19. Знаят всичко за живота. Сигурен съм, че разбират. И са почти на възраст, на която могат да се грижат за себе си. Но ако ти се обидят и не поискат повече да имат нищо общо с теб, как ще се почувстваш? Може би след време ще започнеш да ме мразиш, защото съм те откъснала от тях. Гласът ти бе глух и неясен, защото бе опряла лице в гърдите ми. Гърлото ми се стегна. Едва можах да отговоря. Аз. Не мисля, че ще се случи така. Но би могло да се случи, настоя тя. Случвало се и преди. Не исках да мисля за това. Ще му мисля, когато му дойде времето. А парите? Не се отказваше тя. Какво за парите? Попитах бързо и за миг изпитах подозрение, което нейният отговор разсея веднага. Разводът ще струва много пари, отвърна тя. Познавам те. Ако трябва, ще останеш без цент, само и само да постъпиш почтено с нея. Ще й дадеш всичко, което поиска, и това е единственият верен път. Тя има право на това заради всичките години, през които сте били заедно. По-късно обаче може би ще съжаляваш, че си й дал всичките тези пари заради мен. Нямах много, когато започнах. Няма да се огорча, когато си тръгна с малко. Усмихнах и се. Това е всичко, ако нямаш нищо против. Тя стисна ръката ми. Не ме е грижа за парите. Само за теб. Искам да си щастлив, независимо какво ще стане с мен. Целунах ръката й. Ти ще ме направиш щастлив. Тя притегли лицето ми към своето и ме целуна по устните. Ще те направя, обеща тя. Облегнах се на стола. Утре ще поговоря с Марч. Може би. Тя малко се поколеба. Може би трябва да почакаш малко, за да си сигурен. И сега съм сигурен, отвърнах самоуверено. Отлагането няма да помогне с нищо. Само ще влоши нещата още повече. Какво ще й кажеш? Попита тя. Започнах да отговарям, но тя изведнъж сложи пръст на устните ми и ме принуди да замълча. Не, прекъсна ме бързо тя. Не ми казвай. Не искам да го чуя. Ще кажеш онова, от което всяка жена се страхува, което вижда и чува в най-ужасните си кошмари. Живеем в страх, че някой ден той ще каже, че повече нищо не го интересува. Не искам да чувам онова, което ще й кажеш. Само едно нещо ми обещай, скъпи. Очите й погледнаха дълбоко в моите. И какво е то? Попитах я. Бъди внимателен и мил с нея, прошепна тя. И никога не казвай и на мен това, което ще й кажеш. Обещавам, отвърнах и я целунах по челото. Никога няма да ти омръзна, нали, брат? Никога, отговорих, когато телефонът започна да звъни. Отдръпнахме се един от друг и се погледнахме озадачено. За пръв път се звънеше, откакто бях дошъл. Тя ме погледна въпросително. Кой ли би могъл да звъни? Попита тя. Никой не знае, че ще съм тук през почивните дни. Усмихнах и се. Има само един начин да се разбере. Тя стана и вдигна слушалката. Ало. Чу се пръщене в слушалката и на лицето и се появи странен израз. Гласът ти стана студен и резервиран. О, не, не съм го виждала. Погледна ме особено. В слушалката отново някой заговори. Очите й се разшириха от онова, което чу, и в тях се появи ужасна болка. Онази болка, която видях дълбоко в тях първия ден, когато се запознах с нея. Тя затвори очи за миг и леко се олюля. Скочих на крака и я хванах през кръста, за да я подкрепя.
Какво става? Прошепнах. Лицето й бе напрегнато. Няма значение, господин Ролан, рече тя с неочаквано вцепенен глас. Тук е. Сега ще ви го дам. Тя ми подаде телефона. Взех слушалката от нея. Татко. Обадих се аз, а очите ми я проследиха как отива в другия край на стаята. Опитвах се да бъда спокоен. Марч ме помоли да се опитам да те открия. Брат, малкият брат е много болен. Тя заминава при него. Сякаш стаята се разлюля под краката ми. Какво му е? В болница е, отвърна той. Полиомиелит. Марч каза да се молиш за всички ни. За миг останах без сили и не можех да проговоря. Татко притеснено започна да вика. Брат, брат, добре ли си? Да, да, отвърнах. Кога заминава Марч? Днес след обед. Поръча ми да се опитам да те намеря. Къде е Джини? Попитах. Чух штракване. Тук съм, татко, отговори нейният глас. Остави телефона, малка палавнице. Чух баща ми да вика. Няма нищо, татко. Сигурно ни бе подслушвала от деривата на горния етаж. Рано или късно трябваше да разбере. Как си, мила моя? Тя започна да плаче на телефона. Успокой се, мила, рекох и нежно. Като плачеш, няма да оправиш нищо. Тръгвам веднага и ще направя всичко, каквото мога. Отиваш ли, татко? В гласа й се усещаше недоверие. Няма да ни оставиш, нали? Затворих очи. Разбира се, че не, миличка. Сега затвори телефона и си лягай. Искам да говоря с дядо ти. Гласът ти беше станал по-ведър. Лека нощ, татко. Лека нощ, сладка моя. Чух как тя затвори. Татко. Да, Бърнард. Тръгвам веднага. Искаш ли да предам нещо на Марч? Не, отвърна той. Само й кажи, че се моля заедно с теб. Затворих телефона, в устата ми горчеше. Марч не се беше обадила, защото знаеше. Татко се обади, защото знаеше. Единственият, когато успях да заблудя, бях аз самият. Прекосих стаята и отидох при Елейн. Чули? Попитах я. Тя кимна. Ще те закарам на летището. Благодаря. Тръгнах към банята. Трябва да се облека, обясних глупаво. Тя не отговори. Обърна се и отиде в спалнята. Когато след няколко минути влезе при мен в банята, беше вече облечена. Погледнах я в огледалото, докато оправях възела на вратовръзката си. Не беше както трябва, но за първи път не ме интересуваше. На лицето й бе изписано съчувствие. Ужасно съжалявам, брат, рече тя. Казват, че ако се лекува на време, не е толкова страшно. Тя кимна. Сега го лекуват много по-успешно, отколкото когато ние. Споменът върна болката в очите й. Скъпа, обърнах се и я притеглих към себе си. Тя ме отблъсна. Бързай, брат. Преди да се кача на самолета, я целунах. Ще ти се обадя, скъпа. Тя ме погледна в лицето. Аз съм виновна, рече тя тъжно. Нося нещастие на всички, които обичам. Не говори глупости. Вината не е твоя. Очите й ме гледаха широко разтворени. Дали? Елейн. Рязко я прекъснах аз. Само вглъбението изчезна от очите й. Ще се моля да се оправи. Тя се обърна и изтича към колата си. Качих се на самолета и намерих място до прозореца. Гледах навън, но не можах да я видя. Чу се ревът на мотора. Наведох се напред и хванах главата си с ръце. Една налудничава мисъл премина през ума ми. Ако някой имаше вина, във всеки случай това не беше Елейн. Вината бе моя. Какво бяха казали за греховете на бащите? 31 глава. Беше почти полунощ, когато застанах пред милосърдната сестра в сине униформа в приемната на болницата. Съблякох пълтото си, докато тя прелистваше регистрационните карти пред себе си. През стъклената врата можех да видя как таксито, което ме докара от летището, се отдалечава от болницата. Край регистратурата премина монахиня в сива одежда. Сестра Анжелика, извика след нея сестрата от регистратурата. Колежката й се обърна. Да, Елизабет. Това е господин Ролан, представи ме сестрата. Бихте ли го завели до 82-а? Синът му е там. Лицето на монахинята излъчваше благост. Последвайте ме, моля, вежливо ме покани тя. Качихме се с асансьора, който беше на самообслужване. Няма служители след 10 часа, извини се тя и натисна копчето.
Слязохме на осмия етаж и тръгнахме по боядисания в синьо коридор. От него тръгваше друг коридор и ние завихме по него. В края му зърнах дребна фигура, свитена пейка пред една от стаите. Затичах се и оставих сестрата зад себе си. Марч! Извиках. Когато стигнах до нея, тя повдигна лице. Безпокойството и изтощението бяха врязали дълбоки бръчки по него. Брат! Издума тя с пресипнал глас, глас на човек, плакал дълго. Брат, ти дойде! Тя се олюля и щеше да падне, ако не бях я подхванал. Как е той? Попитах разтревожено. Тя започна да плаче. Не знам. Според лекарите било още рано да се каже. Още не бил стигнал до кризата. Тя ме погледна и сивите очи ми напомниха за Елейн. Бяха пълни със същата болка. Не можех да гледам тези очи. Хвърлих поглед към затворената врата. Можем ли да го видим? Попитах я. Казаха, че ще можем да надзърнем към полунощ. Ами че той почти полунощ, обърнах се въпросително към сестрата. Ще доведа доктора, тя тръгна по коридора и изчезна в една от стаите. По-добре седни. Заведох Марч обратно на пейката и седнах до нея. Лицето й бе бледо и източено. Запалих цигара и я сложих между устните й. Тя дръпна нервно от нея. Яла ли си нещо? Попитах я. Тя поклати глава. Не можах. Нямам апетит. По коридора се чуха стъпки. Погледнахме натам. Сестра Анджелика се връщаше с лекаря. Сега можете да надникнете, вежливо ни покани той. Но само за минутка. Докторът отвори вратата. Тихо прекрачихме прага. Чух, че Марч затаидах, когато го видяхме, и почувствах как ногтите й се впиват в ръката ми. Тялото му бе скрито в огромен метален дихателен апарат, показваше се само върхът на главата му. Гъстата му черна коса лъщеше от пот. Клепките му бяха плътно затворени върху бялото му като платно лице. Малка черна тръбичка излизаше от едната му ноздра и отиваше в кислородната бутилка до него, дишането му бе измъчено и участено. Марч пристъпи напред, за да го докосне, но лекарят я спря шепнешком. Не го безпокойте. Сега си почива и скоро ще има нужда от цялата енергия, която може да събере. Марч остана притихнала, с ръка в моята, и ние гледахме нашия син. Устните й се движеха, сякаш му говореше, но от тях не се изтръгна нито звук. Погледнах по-отблизо брат. Той беше моята плът и аз почти усещах болката му. Плотно титаничното изригване от слабините ми, сега той лежеше безпомощен, частица от мен, чието страдание не бях в състояние да облегча. Припомних си последния ни разговор, преди да замине за колежа тази есен. Подигравах му се, че не е достатъчно тежък и че се е записал лекомислено в отбор по американски футбол. При твоята височина, казах аз, е по-добре да играеш баскетбол. Той е по-безопасен и ако си средно добър, би могъл да печелиш 50 000 годишно като професионален играч. Не можех да си спомня какво бе отговорил, но бе направо шокиран, че мога да се шегувам с подобно нещо. А сега лежеше обвит в парче метал, което дишаше вместо него, защото тялото му беше твърде съсипано, за да издържи. Моето малко момченце. Обикновено обикалях на ръце с него всяка нощ, когато се разплачеше. Най-силните дробове на света, оплаквах се тогава. Сега не бих се оплаквал. Нищо не беше достатъчно силно. Дори аз не можех да дишам вместо него. Само металното чудовище, чието бели студени стени проблясваха зловещо на болничната светлина. Нека го оставим сам, прошепна докторът. Обърнах се към Марч. Тя изпрати въздушна целувка на спящото момче, аз я взех за ръка и последвахме лекаря навън от стаята. Вратата се затвори тихо след нас. Кога ще знаем нещо, докторе? Попитах. Той вдигна безпомощно рамене. Не мога да ви кажа, господин Ролан. Все още не е стигнал до кризата. Може да продължи един час, а може и една седмица. Никой не знае. А, ще има ли трайни последици? Не можем да кажем нищо, докато не настъпи кризата, господин Ролан, повтори той. След като премине, можем да проверим и да открием какви поражения са нанесени. От сега мога да ви кажа едно единствено нещо. Какво е то, докторе? Попитах го нетърпеливо. Правим всичко, което е в човешките възможности. Опитайте да не се притеснявате или да не изпреварвате събитията. Няма с нищо да помогнете, ако и вие се поболеете. Той се обърна към Марч. Отдавна сте тук, любезно рече той. Време е да си починете.
Тя обърса очи с опакото на ръката си. Не съм уморена. Накарайте я да си почине, господин Ролан, посъветваме той. Можете да видите сина си отново едва в 8 сутринта. Лека нощ. Той се обърна и тръгна по коридора. Проследихме го с поглед, докато се прибра в стаята си, после се обърнах към Марч. Чу какво каза докторът. Тя кимна. Хайде тогава. В кой хотел сме? Не съм отседнала никъде, безразлично отговори тя. Дойдох направо от летището. Долу има телефон, който можете да използвате, обясни ни сестра Анджелика. Оттам можете да потърсите хотел. Благодарих ви. Къде е чантата ти? Попитах Марч. На регистратурата, отвърна тя. Бавно се отправихме към асансьора. Когато долу излязохме от него, отидохме на регистратурата. Телефонът е направо по коридора, насочи ме сестра Анджелика. Оставих ги на регистратурата, а аз отидох и се обадих по телефона за хотел и такси. Когато се върнах, двете ги нямаше. Наведох се към сестрата. Къде отиде жена ми? Попитах я. Тя вдигна поглед от списанието пред себе си. Мисля, че отиде до параклиса с сестра Анджелика, тя посочи с ръка. Подминавате асансьора и влизате в първата врата вдясно. Параклисът бе малък, облян от златната светлина на проблясващите върху алтара свещи. Застанах за миг на прага и се огледах. Марч и сестра Анджелика бяха коленичили с приведени глави. Бавно тръгнах по късата пътека и коленичих до Марч. Погледнах я. Ръцете й лежаха сключени върху парапета, а челото й докосваше пръстите. Устните й се движеха, очите й бяха затворени, но тя знаеше, че съм до нея. Почувствах как се доближава леко към мен. 32 глава. Лежах тихо на възглавницата си и слушах как Марч плаче в съня си. Мен не ме ловеше сън. Припомних си какво ми беше казала, преди напълно да я обори изтощението, което бе изпило силите й. Толкова съм уплашена, брат, проплака тя. Ще се оправи, казах с по-голяма увереност, отколкото чувствах. Имах странното усещане, че нещо стяга гърлото ми. Моля те, Господи, плачеше тя. Не бих понесла да загубя и него. Тогава разбрах, че е знаела всичко за мен, и замълчах. На устните ми напираха думи на успокоение, но не можех да й кажа нищо за себе си. Може би друг път, на друго място. Но не и сега. Замислих се за Елейн. Сега разбирах какво имаше предвид. Годините на съвместен живот си вземаха своята дан. Едва сега разбирах защо ме попита как бих се чувствал. Марч продължаваше да ридае тихичко на сън. Завладя ме нежно чувство към нея, каквото не бях изпитвал никога преди. Пъхнах ръката си под раменете и притеглих главата й към гърдите си. Тя остана така, притихнала, лека като дете, и скоро спря да ридае. Дишането й стана спокойно и равномерно. Лежах и чаках буден нощта да свърши и дневната светлина да озари прозорците. Отговорът дойде след седмица. Една сутрин, когато отидохме в болницата, всички се усмихваха. Сестра Анджелика, колежката й от регистратурата, служителят от асансьора, санитарите и лекуващите лекари, които обикновено бяха мрачни и кисели по време на дежурство. Всички ни се усмихваха. Докторът излезе от малкия си кабинет в далечния край на коридора и протегна ръце. Аз поех едната, а Марч – другата. Всичко свърши, съобщи ни той щастливо. Брат ще се оправи. Малко почивка и ще бъде като нов. Не можехме да говорим, само се гледахме един друг с насълзени очи. Стиснахме здраво свободните си ръце и го последвахме до стаята на брат. Той лежеше на леглото, главата му бе леко повдигната на възглавници и гледаше към вратата. В другия край на стаята стоеше изоставен огромният дихателен апарат. Двамата коленичихме до леглото му, целунахме го и заплакахме. Накрая той ни се усмихна с добре познатата ни някогашна своя усмивка. Ръката му помръдна върху чершафа и той посочи металния дихателен апарат. «Човече!» каза той с отслабнал глас, но с обичайната си духовитост. Зарови тази ужасна тръба, в която духат всички ветрове. От летището отидох направо в службата. Татко заведе Марч и брат вкъщи. Беше малко преди 9 часа сутринта и кабинетът ми бе празен. Усмихнах се сам на себе си. Имах да отхвърлям толкова работа. Затворих вратата на кабинета си и започнах да преглеждам докладите на бюрото си. Боб Ливай се оказа добро попадение. Бе ме замествал успешно, докато ме нямаше. А когато се бе разчуло, че с мен всичко е наред, всичките ми стари клиенти се бяха върнали.
Той ги бе приел, но на по-високи цени. Предполагам, че бе решил да ги накара да платят за прегрешенията си. Беше почти 10 часа, когато вдигнах глава. Къде, по дяволите, бяха всички? Натиснах копчето на вътрешната линия. Брат, ти ли си? Гласът на Мики бе озадачен. Във всеки случай не е някой призрак. Изревах в добрия стил на Саймън Легри. После всички, като се започне от момчето на вратата, се струпаха в кабинета да ми стиснат ръка. Всички се радваха за мен. Чувствах се добре. Нещата вървяха както трябва. Когато другите си тръгнаха, Боб остана след тях. В 12:30 имаме среща с комисията на Американския институт за стомана, съобщи ми той. Добре, отговорих. А адвокатът им ми обеща договорът да бъде на бюрото ти днес след обед. Погледнах го. Не знам какво щях да правя без теб, Боб. Той ми се усмихна. И аз не знам какво щях да правя без теб. Не е ли странно? Но е хубаво, засмях се на свой ред аз. Той си отиде в кабинета и денят потече както обикновено. Малко преди обед Мики влезе в кабинета ми с пакет. От магазина за кожени пълтати го изпращат, каза тя и го остави на бюрото ми. Погледнах го. В първия момент не си спомних. После се сетих. Утре е годишнината ни. Беше ми трудно да повярвам, че е изминал един месец, откакто карах Джини на училище и тя ми пусна мухата за визоновото пълто. Толкова много неща се бяха случили за това време. Прибери го в колата, казах и. Тя взе пакета и излезе с него от кабинета. Изчаках вратата да се затвори след нея. Бях го поръчал в деня, когато се запознах с Елейн. Елейн. Пръстите ми замръзнаха на бюрото. Бях и обещал да й се обадя, но нямах възможност. Бяха изминали 1000 години, откакто говорих за последен път с нея. Вдигнах телефона и набрах номера за междуградски разговори. Тъкмо щях да дам на телефонистката номера, когато Боб подаде глава през вратата. По-добре побързай. Нали не искаш да закъснееш за първата си официална среща с тях? Неохотно оставих телефона и станах. Реших да й се обадя след обед. Взех шапката и пълтото си и тръгнах към вратата. Тогава още не знаех, но тя е била мъртва вече 12 часа. Началото на края, главата ме болеше, очите ми горяха от неизплаканите сълзи. Не знам колко дълго съм седял и гледал през прозореца, но не намерих отговор. Вътрешната линия изграчи. Уморено отидох до бюрото си и вдигнах телефона. Да, Мики. Сандра Уолас е тук и иска да те види. Поколебах се за момент. Часовникът на бюрото ми показваше почти 6. После размислих. Покания. Останах на същото място, когато вратата се отвори и Сандра влезе. Беше енергична, руса и по-жизнена от всякога. Жизнеността й бе в разгара си. Нищо на този свят не можеше да й се опре. Бях сигурен в това. Толкова се различаваше от Елейн. Сините й очи ме гледаха. Здравей, брат, поздрави тя ведро от прага. Влизай, Санди, поканих я тихо. Тя пристъпи бавно в кабинета. Как си? Добре, отвърнах уморено. Радвам се, че синът ти се оправи. Благодаря. Разсеяно се запитах откъде ли е научила. Какво те води в града? Имам известие за теб. От господин Брейди. Попитах я. Тя поклати глава. Не. Погледнах я въпросително. От госпожа Скайлер. В първия момент думите не стигнаха до съзнанието ми, после направо експлодираха в него. От госпожа Скайлер. Повторих глупаво. Но тя. Тя. Знам, рече тихо Санди. Чух тази сутрин. Господин Брейди беше много разстроен. Как получи известие от нея? Поинтересувах се. Видя ли я? Тя отново поклати глава. Не. Тази сутрин пристигна по пощата. Сандра отвори чантата си и извади един плик. Подаде ми го. Взех плика и го погледнах. Беше отворен. Погледнах я. Първият бе адресиран за мен, обясни тя бързо. Вътре има друг. Той е за теб. Отворих плика. До ноздрите ми достигна познатият дъх на парфюма, който Елейн употребяваше. Притворих очи. Сякаш я виждах да стои пред мен. Извадих другия плик отвътре. Беше запечатен. Разрязах го. Погледнах Санди. Тя не помръдваше. Ще почакам отвън, досети се тя. Поклатих глава. Остани тук. Санди отиде и седна на дивана. Отпуснах се на стола си и започнах да чета писмото на Елейн.
Почеркът ти бе разбран, равен и не издаваше вълнение. Очевидно, когато го е писала, вече е била взела решението си. Датата беше от преди 2 дни. Мой най-скъпи брат, откакто се качи на самолета, непрекъснато мисля и се моля за теб. Единствената ми надежда е синът ти да се оправи. Това е най-важното нещо на този свят. Мисълта за него ме накара да осъзная колко дребни и глупави, колко егоистични сме били. Ние, които бяхме готови да пожертваме всичко край себе си в името на една моментна страст. Защото истината е, че това бе всичко, което можехме да изпитваме един към друг. Аз го осъзнах. Моят живот бе свършил, аз се опитвах да взема назаем от твоя. Мисля, че ти споменах колко ми напомняш за Дейвид, че имаш същите качества и изпитваш същата почет и любов към семейството си, които той изпитваше към нас. Това бе първото, което ме привлече към теб, но тогава аз не го разбрах. Ти беше същият тип. В самотата си, след като ти си тръгна, отидох до гробището, където почиват Дейвид и децата ми. Седнах на пейката и се загледах в паметника, на който сега е изписано името ми. Мястото ми е до неговото, мястото, което винаги съм заемала в живота му. Тогава ми мина мисълта, че ако остана с теб, никога няма да мога да бъда с него и с децата. Никога нямаше да можем да сме заедно, ние, които означавахме толкова много един за друг. Така разбрах, че не те обичам по-малко, но че съм обичала Дейвид и децата повече. Затова не мисли, че съм предала любовта ни. Ценях я повече от всичко друго на света. Моля те, мисли с добро и се моли за мен. С обич, Елейн, очите ми продължаваха да горят от всички сълзи, които бях пролял този деня, но вече се чувствах по-добре. Тежестта изчезна от душата ми. Изправих се. Много мило, че ми го донесе, Санди, рекох дрезгаво. Тя също се изправи. Трябваше да го донеса. Знаех, че я обичаш. Поех си дълбоко дъх. Обичах я. Никога всъщност не съм знаел колко я е боляло. Единственото, което си спомнях, бяха очите й, така замъглено сини, почти виолетови от болката, която се таеше в дълбините им. Тя беше вече на вратата. Трябва да се връщам. Обещах на Лейленора, че ще се прибера вкъщи преди 12. Лейленора. Попитах с нескрита изненада в гласа си. Тя кимна. Господин Брейди ме заведе вкъщи да се запозная с нея. Каза, че искал да се чувствам като тяхна дъщеря. Ще поживея при тях известно време. Странна усмивка премина по устните й. Не знам какво му каза онзи ден. От тогава е друг човек. Дори започвам да го харесвам. Всъщност е много мил, когато го опознаеш. Радвам се, Санди. Отидох до вратата и я погледнах. Ще се отрази добре и на двама ви. Надявам се. Тя се усмихна и вдигна буза към мен, за да я целуна като малко момиченце. Целунах я. Довиждане, Санди. Вратата се затвори след нея. Аз отидох до прозореца и го отворих. Стоях там тихо, късах писмото на Елейн на малки парченца и ги пусках да падат от прозореца. Това беше краят, но бе и началото. Нов живот и ново разбиране за всичко. Не бях по-различен от мнозина други мъже, които забравяха, че есента е сезонът на зрелостта и отчаяно се опитваха да се върнат към стихията на пролетта. Вече знаех повече. Не можех да върна часовника назад. Чакаше ме още много години живот с Марчи и децата. Добър живот. Сега разбирах какво е имала предвид Елейн. Място до тях. Въздъхнах дълбоко. Студеният въздух проникна в дробовете ми и се почувствах добре. Неочаквано ми се прииска да си отида у дома. Докато карах към къщи, започна да се сипе първият сняг. Когато стигнах до алеята, тя бе цялата побеляла. Спрях пред гаража, седях в колата и гледах къщата. Всички прозорци светеха, дори стаята на брат, и от тях върху снега се сипеха топли отблясъци. Таксито на баща ми бе паркирано отпред. Излязох от колата и отворих вратата на гаража. Както обикновено, пантите изскърцаха. Върнах се в колата и я вкарах в гаража. Чух гласа на Джини да ме вика. Татко, татко. Слязох от колата и тя изтича в прегръдката ми. Целунах я леко. Как е моето момиче? Попитах я. Страхотно. Отвърна тя развълнувано, после понижи тон до заговорнически шепот. Надявам се да не си забравил за подаръка на мама, защото тя ти е купила най-хубавия ръчен часовник. Притисна устни с ръката си. О, Боже! Издадох се. А обещах, че няма. Усмихнах и се. Сигурно бе казала на Марч за моя подарък.
Не можеше да пази тайна, никога не е могла. Няма нищо, мила, успокоих я нежно. Няма да се издам, че зная. Пресегнах се през седалката, взех кутията с пълтото на Марч и го пъхнах под мишница. После, ръка за ръка, като оставяхме следи в снега по циментовата пътека, влязохме в къщи.